после по същество Сали да ни говори. И така, аз съм представител на издателска къща Кипея, издателството, което публикува книгата «А дали не е B12». И да ви кажа, много съм развълнувана, защото ние каним наши автори. Сали и Джефри са тук от събота, но от понеделник много интензивно представят пред публиката, читателите, своята книга. И аз разбрах колко е важен този проект. Защото от една страна хората, които благодарят за информацията, която получават чрез книгата, а и от лекцията, която Сали изнесе пред медицинска аудитория. От друга страна и аз видях така едно недоверие от част от медицинската общност. Казвам част и го подчертавам. Което всъщност видяхме и във филма, който в понеделник, благодарение на София Филмфест, беше излъчен. За съжаление еднократно само. Той е тук само за този фестивал. И се надявам да можем да уредим излъчването му било по телевизия или по друг начин. Много впечатляващо е във филма. Това, с което Сали даже не мога да кажа преборила, тя продължава да се бори. А тук в България, благодарение на един екип, който започна така подкрепи ни нас като издателство и започна да организира тяхното идване и съответно разпространяването на информацията, която е в книгата. Сали и Джефри, не само в София, те ще бъдат и във Варна, в медицинския колеж. Всячески те са приели за своя мисия да разпространяват своите наблюдения, а именно, че има една епидемия от погрешни диагнози, замаскирани от дефицита на B12. И за съжаление, едно болшинство от лекари, които не искат, дори като им се посочи причината, да разберат и да тръгнат в тази посока, да помагат на пациентите. Дори днес, аз ще изреда фирмите, хората, които участват, които работят при това пробоно, трябва да кажа, по този проект, като медиен партньор за Нова телевизия и предаването на кафе, който не е имал възможност да гледа. Днес беше по-голямата част от предаването, цялото предаване беше с Сали и Джефри и доктор Папазова участваше. Утре около половин час запис направиха, ще продължи, но можете да го гледате. Изключително впечатляващи случаи на хора, чието деца са... Едното не беше диагностицирано с аутизъм, но натам вървеше диагнозата и всъщност се оказа, че само с едни инжекции от B12 детето успя да се върне към реалния свят, да бъде такова, каквото е било преди така разстроеното му здраве. С това искам да кажа, че самата аз вече осъзнавам колко е значимо тази информация да стига до повече хора, тъй като всеки от нас отговаря за здравето си и трябва да настояваме пред медиците, които ни лекуват, че искаме да бъдем лекувани по определен начин. Ще видите с какво, ако гледате предаването, разбира се, с какво се е сблъскала тази майка, с присмех нейната педиатърка е реагирала на това, че какъв B12, това не може да бъде причина, но тя е настоявала и все пак отишли са при друг педиатър и слава Богу, детето им е значително по-добре. За съжаление, някои случаи свършват фатално. Колкото и да ни звучи странно, един витамин може да доведе
до фатални последствия и дори смърт. Някои хора остават просто обездвижени, но други, за съжаление, си заминават. За всичко това ще ни говори Сали, а сега, тъй като се вълнувам, все пак да не пропусна някого, но освен, както споменах, Нова телевизия и предаването на кафе като медиен партньор, агенция Адхок, които изцяло сподвижват двамата ни автори. Разбира се, доктор Мария Папазова, която е и консултант на книгата, и оттам тръгна всичко. Болница Токуда Сити Клиник, всъщност с шапката им Аджибадем, Алоха. Споменавам Алоха и, извинявай, Мария, забравих с Nutrition Factors. Това са фирми, които са вносители на B12 и можете оттам всъщност да намерите нужния витамин в нужната му формула, защото и това е важно какво си слагаме. Благодаря ви отново, че бяхме заедно, сме заедно и най-вече на двамата ни автори за това, че в натоварената си програма те успяха да намерят време и да дойдат в България и пробоно да обучават нашите медици. Благодаря ви, Сали и Джефри. Аз искам също да ви благодаря, че сте тук. Използвам това, че много хора още идват. Демонстрираме нашата точност, разбира се. Да хората излизат и трябва да идват. Аз ще ви разкажа нещо, което ми се случи сега. По молба на човек, който е от провинцията и по други причини също е в София днес. След предаването по телевизията, аз отидох в кабинета да го прегледам. Бях го виждала, човека хори с бастуни. Когато видя човек с двигателни нарушения, все пак си мисля за дефицит на B12 и погрешна диагноза множествен склероз. Сега успя да ми промени акъла, слава Богу. И какво се оказва? Този човек е на 54 години, инвалидизиран от 5. В смисъл, че има пенсия по болест, защото много трудно се движи. Само, че ако го разпиташ внимателно, той е бил много тревожен като дете. Естественото му състояние била тревожност. Не се е хранил добре. Имаме много чести инфекции, което предполага много антибиотици, които са едни от медикаментите, нарушаващи абсорбцията на B12. При изследването показа сериозно паразитяване, което е също фактор, предразполагащ към дефицит. И за да не ви обременява, разказвайки историята, Сали чудесни истории ще демонстрира. В крайна сметка той носи изследване с изключително нисък B12. Интересното е, че изследва на активната форма, което не се прави в България, макар че е българска лаборатория, но пък не са дадени референтните стойности. Хаоса наистина е сериозен и проекта не свършва с идването на тези прекрасни хора, а сега започва. А понеже днес в телевизията не стана сякаш много ясно, искам да ви кажа целта на проекта. Мисля, че това е далечната цел и на Сали и Джефри. Да имаме един ясен протокол, какво изследваме, в какви ситуации, да се актуализират референтните граници. Защото техните наблюдения, на които няма как да не се довериш, показват, че една долна граница, която е наистина най-приемливата за момента, съдейки по клиничната картина, която виждаме по света, е 550 пикограма на милилитър. А нашите стойности варират от 114 до 700, а за да се развива правилно едно дете или възрастен човек, който вече по-слабо, заради проблеми най-вече стомашната лигавица ще усвоява B12 от храната, трябва да има около 1000.
Идеята е да има яснота и информация. Информирани да бъдат цялата медицинска общност и вие. И аз съм ви безкрайно благодарна, че сте днес и че от вас тази информация ще се разпространява по най-добрия начин. Благодаря ви и приятно и внимателно слушане на Сали. Добър ден. Thank you for all coming to this lecture. This is going to be a crash course on vitamin B12 deficiency. This is for physicians, nurses, healthcare professionals, as well as lay people. The lecture will be very easy to understand, and I repeat things on purpose throughout the lecture, so you will go home and you'll have a good sense of what vitamin B12 deficiency is and how to recognize it. Здравейте на всички! Благодаря ви за това, че отделихте време да дойдете тук. Това ще бъде един блицкурс относно това какво представлява дефицит на витамин B12. Той е предназначен за лекари, медицински сестри, за професионалисти в областта на здравеопазването, както и за любители, широката аудитория. Това ще бъде една лекция, която се разбира лесно и на достъпен език, така че има неща, които аз целенасочено ще повтарям в хода на лекцията, за да може вие, когато си отидете от тук, да знаете какво представлява дефицитът на B12 и как го разпознаваме. And lastly, I work in the state of Michigan, the United States of America. I was a paramedic, worked on an ambulance, and I am still a practicing emergency room nurse, and I've been practicing nursing for 30 years. И накрая аз работя в Мичиган, в Съединените щати, много дълго време работих в бърза помощ и обслужвах линейка. Все още продължавам да съм медицинска сестра и практикувам от 30 години. Спешна медицинска сестра. So today's presentation is the consequences of misdiagnosed vitamin B12 deficiency. You're going to learn how to recognize B12 deficiency, why patients are frequently misdiagnosed. Днешната лекция е под заглавие последствие от погрешно диагностициран дефицит на витамин B12. Как да разпознаваме дефицита на витамин B12 и защо често се поставят погрешни диагнози? Why B12 deficiency is a major public health care problem. We're going to compare cost of early versus late diagnosis and why a standard of care change must be implemented in every country worldwide. Защо дефицитът представлява важен проблем за общественото здравеопазване? Ще направим съпоставка на разходите за ранно и късно диагностициране и защо трябва да се промени стандартът за здравно обслужване във всички страни в световен мащаб. Vitamin B12 deficiency is the most ignored, misunderstood, and costly epidemic. Дефицитът на витамин B12 е най-пренебрегната, недоразбрана и скъпа епидемия. It causes poor health, cognitive decline, mental illness, intellectual disabilities in children, fall-related trauma, neurologic injury, disability, and premature death. Тя води до разклатено здраве, спад на когнитивните функции, психични заболявания, интелектуални смущения при децата, травми след падане, неврологични увреждания, общи увреждания и преждевременна смърт. So why do we have a problem in diagnosing B12 deficiency? The problem is there's a severe knowledge deficit. Physicians are not being taught education regarding B12 deficiency. We have poor or absent screening in patients who have symptoms or patients that are high risk. The current range of what is considered normal needs to be updated. We need to change the lower level limit.
Защо сме застрашени от епидемия? На първо място, защото има пределен дефицит на познания сред лекарската общност. Освен това, не се изследват или рядко се изследват пациенти, които имат изявена симптоматика и са изложени на висок риск. И настоящите граници, които се приемат за нормални, трябва да бъдат изменени и актуализирани. We're not using other available diagnostic tests to help aid in the diagnosis because sometimes you cannot just go by a serum B12. The signs and symptoms of B12 deficiency mimic many other disorders, and the signs and symptoms are commonly mistaken for the normal signs of aging. Не се използват и други тестове, освен серумен B12, а признаците и симптомите до голяма степен наподобяват тези на други заболявания и често се объркват с признаците на обичайното старение. Doctors are waiting for macrocytic anemia to present, and lastly, the historic name pernicious anemia, which means deadly anemia, is very misleading, which leads to misdiagnosis by doctors. Освен това, лекарите чакат да се прояви макроцитна анемия, а унаследеното историческо име пернициозна анемия, което означава смъртоносна или злокачествена, е наистина много подвеждащо и води до погрешни диагнози. Vitamin B12 deficiency is defined as 200 picograms per milliliter. Дефицитът на витамин B12 се определя като 200 пикограма на милилитър. But you have to make sure some laboratories in different countries use different conversion units. 200 picograms per milliliter is equivalent to 148 picomoles per liter, and this is the conversion factor. You either divide or multiply by 0.738 to change the reference range, and that's for physicians if they're researching and looking at articles. Разбира се, има лаборатории, които използват други мерни единици. Трябва да сте наясно точно какви са единиците, с които работите, за да може да ги преобразувате. Има лаборатории, които използват и пикомол на литър. За да можете да работите от едните единици в другите, се налага или да умножите, или да разделите по 0,738, в зависимост от това с каква лаборатория работите, или пък ако има специалисти, които искат да си направят проучванията самостоятелно и да четат статии. To make the lecture simple throughout this entire lecture, we're going to be using picograms per milliliter. So any person's B12 under 200 is deficient, severely deficient. И така, за да може всичко да бъде систематично и ясно в тази лекция, ние ще използваме мерната единица пикограм на милилитър, като тезата е, че всеки пациент с стойности на изследването под 200 пикограма на милилитър е с тежко степенен дефицит. The incidence of B12 deficiency is reported to be approximately 4%. So in Bulgaria, that would equate to 288,000 people. Честотата на случаите на дефицит B12 се приема, че е някъде около 4% спрямо общия брой на населението, така че за България това би наброявало средно около 288 000 души. The true incidence is underestimated because we know that the neuropsychiatric manifestations or the symptoms patients begin to get is when a B12 is under 350. So patients between 200 and 350 are really having a problem. And when you measure that amount between 201 and 350, that is an additional 15%. Действителната честота обаче се подценява, защото невропсихиатричните признаци и симптоми започват да се проявяват
при стойности в порядъка между 200 и 300 пикограма на милилитър. Тоест, ако този интервал от стойности също бъде включен в общия брой, това означава още 5%. So 15%, that's an additional over 1 million Bulgarians. Това ще рече допълнително още 1 милион българи. So the true incidence is around 19% if you take the people who are deficient and the people that are low. People who are low have a problem and are beginning to have attack to the nervous system. So they have many symptoms and oftentimes they are prescribed other medications, psychiatric medications, neuropathy medications, and even dementia medications. Хората, които са с ниски стойности, освен тези, които са с дефицит, имат съществен проблем, защото те имат проблеми с нервната система, също така проявяват невропатични проблеми, предписват им се медикаменти, които са психотици или пък лекарства, свързани с неврологичните им проблеми или лекарства за деменция. And this 19% is not including the people 301 to 350. So the problem using 19% is a very conservative figure. И в тези 19% не се включват хората, чието стойности на изследването са 201 до 350, т.е. използването на 19% е изключително консервативен подход. So the population in Bulgaria and Sophia is at least 218,000 people. Населението на България и в частност на София говорим за едни 219 хиляди души засегнати от проблема. Other research reports the incidence to be as high as 25%, so that would equate to 1.8 million Bulgarians are at risk for B12 deficiency. Според други проучвания или доклади, засегнато население е поне 25%, което означава, че 1,8 милиона българи са с ниски стойности или дефицит. Vitamin B12 deficiency due to malabsorption and inadequate intake is a world public health care issue worldwide. And in the United States, people over the age of 65, they know the incidence is around 20%. So 1 out of every 5 people are low or deficient. Дефицитът на витамин B12, който се причинява от непълноценно усвояване или недостатъчен прием, е световен проблем, така че за Съединените щати знаем, че около 20% са с дефицит или с ниски стойности. Това означава 1 на всеки 5. So who can get B12 deficiency? Anyone at any age, a fetus and a growing mother, an infant, young adults, middle-aged adults, and older adults. Anybody can get B12 deficiency for a variety of reasons. Кои са хората, които са застрашени от дефицит на B12? Това е проблем, който засяга всички възрастови групи, от плода в утробата на майката до малко дете, човек на младеж или пък човек на средна възраст до много възрастен човек. Всеки би могъл да развие дефицит поради редица причини. We need vitamin B12 for the nervous system. It creates and produces our neurotransmitters. We need it for cognitive function, cell division and reproduction. За какво служи витамин B12? Той е нужен за мозъка и за нервната система. Той служи при производството на невротрансмитери, в когнитивните функции, при делението и възпроизвеждането на клетките. It prevents anemia, normal growth and development in a growing fetus and young infant, and the prevention of vascular disease. Plus, it is a cofactor in 2 essential enzymatic pathways in the human body that have to happen or great disease or debilitating health will result. Също така той предотвратява анемията,
води до нормален хемоглобин, особено при малките деца, предотвратява сърдечно-съдови заболявания и е съпътстващ фактор в два особено важни ензимни процеса в тялото, които, ако не протекат, могат да доведат до съществени заболявания. Vitamin B12 deficiency therefore affects every body system. The top ones are the neural system, the brain, which includes the psychiatric system, the blood, the immune system, and our vascular system. Следователно, дефицитът на B12 засяга всички системи в тялото. Това е нервната система, също мозъка, което се отразява на психиката, кръвта и имунната система и сърдечно-съдовата. The history of B12 is important because physicians, they should know this because it's in their medical textbooks, but people in the early 1900s, 1920s, would actually die from B12 deficiency. They gave it the name pernicious, which means deadly anemia, because if you're without B12, you will eventually die. A German physician coined the term pernicious anemia in 1872, and we've kept that name for historical purposes, but it's confusing today's physician. Лекарите би трябвало да знаят тези факти, защото вероятно ги пише в учебниците им, но преди време, някъде в 20-те години на 20 век, началото на 20 век, хората са умирали от такъв тип дефицит и той е назован като пернициозна анемия. Терминът е измислен от германски лекар през 1872 година и това име е запазено и до днес, защото тя води до смърт. So it shows you how important vitamin B12 is. We cannot live without it. We need it for our health, but we need it for our life. Това всичко показва колко е важен витамин B12 и защо не можем да живеем без него. Той ни е нужен с оглед на нашето здраве и живот. As the name is pernicious anemia, doctors are taught that a patient to have B12 deficiency has to be anemic and macrocytic. Macrocytic means enlarged red blood cells. If you don't have both of those criteria, they don't think B12, and then they don't test the patient. And this is one of many reasons, and the main reason why patients are being misdiagnosed. They're only concentrating on the blood disorder and not the neuropsychiatric manifestations that well precede any blood changes. Именно запазването на името пернициозна анемия и до днешни дни обърква лекарите и обикновено на тях им се преподава това, че трябва да се прояви анемия или макроцитоза, което означава увеличени червени кръвни телца, за да могат те да почнат да мислят за дефицит на B12 и да изследват съответно пациента. В противен случай пациентите не се изследват, лекарите изобщо не им хрумва това и те пренебрегват нервно-психиатричните симптоми, които пациента вече може да е изявил и се концентрират единствено и само върху проблема на кръвоносната система. Това е причината за множеството погрешни диагнози, защото се очаква проявата на анемия. So now you have learned, if after this presentation you're going to learn the signs and symptoms, if your doctor says to you, you can't be B12 deficient, you're not anemic, or you're not macrocytic, you know more now than your physician. Тоест, ако след посещение при лекаря, при положение, че вече сте чули презентацията и знаете какви симптоми са характерни за дефицита, когато лекарът ви каже, вие нямате изявена анемия или макроцитоза, следователно нямате основание да се тревожите за дефицит на B12, това не е вярно и вече вие ще знаете повече от своя лекар. Enlarged red blood cells or macrocytosis is an infrequent and a late sign. There are many reasons why patients don't get the big cells. If you have iron deficiency, it makes the red blood cell very small. B12 and folate makes your cells very large. When you have both deficiencies going on, the mean corpuscular volume is just a mathematical average of the two cell sizes. So you can have some anemia but not be macrocytic,
And because you're not macrocytic, it throws the doctor off forever checking you for B12. Фактът, че няма изразена макроцитоза, това е рядък и късен признак и представлява оголемяване на червените кръвни телца. По някой път обаче, ако имате железна анемия или железен дефицит, това означава, че червените кръвни телца се смаляват. И в случай, че приемате и фолати в диетата, има процеси, които протичайки паралелно, могат да доведат до осредняване на големината на червените кръвни телца и по този начин да маскират дефицита на B12 и лекарят няма да види изявена макроцитоза, в който смисъл няма да ви следва. If patients eat a diet high in folic acid, which is vitamin B9, or they are prescribed folic acid for certain medical conditions, or prenatal vitamins that women are prescribed when they're pregnant, if you give somebody more folic acid and they truly have a B12 deficiency, it'll help improve the anemia and it'll help shrink the cell size. So that's another reason we're not seeing the big cells. Ако, например, сте на диета, която е обградена с повече фолиева киселина или пък имате предписана фолиева киселина чрез медикаменти, рецепти или пък витамини по време на бременност, обикновено фолиевата киселина води до свиване на червените кръвни телца и това може дори да имате някаква анемия, пак няма да се видят тези оголемени червени кръвни клетки и това ще маскира дефицит. The vegan and vegetarian diet is high in folate, so this too can lead to not as big macrocytosis and anemia. Освен това, веганските и вегетарианските диети са богати на фолати и това също може да доведе до липса на изявена макроцитоза или пък анемия. B12 is only found in animal food, so vegans and vegetarians are at high risk for low or B12 deficiency. Витамин B12 се среща само в храна с животински произход, поради което всички в групата на веганите и вегетарианците са изложени на риск да страдат от дефицит на витамин B12. B12 is a very complicated vitamin. It takes several different steps in the gastrointestinal tract for us to absorb it. Many patients can have disease of any of these organs that can lead to deficiency. Витамин B12 е един изключително сложен витамин, който се усвоява на няколко стъпки в целия гастроинтестинален тракт. Необходими са различни процеси през тези стъпки, поради което заболяване на чревната система на хората може да доведе до непълното заболяване и в крайна сметка до дефицит, до непълното усвояване на витамина и в крайна сметка до дефицит на витамин B12. The salivary glands are involved, the stomach, the small intestine, and the pancreas must be all healthy to absorb B12. The stomach is in particular importance. The cells secrete a protein called intrinsic factor and hydrochloric acid. And many patients can be deficient because they have stomach illness, disease, or they're prescribed medications that stop the stomach cells from producing those factors. В усвояването на витамин B12 участват много органи в човешкото тяло. Това са слюнните жлези, стомаха, тънките черва и панкреаса, който отделя съответните ензими. Стомаха, например, е от особена важност, защото в него се образува солна киселина, а също така и вътрешен фактор, който спомага усвояването на витамин B12. И когато поради някаква причина, лекарства или заболяване, тези вътрешен фактор и солна киселина не се произвеждат в достатъчна степен, човек може да страда от дефицит. The ileum, which is the last part of the small intestine, is particularly important for B12 absorption. We have receptors that must be there, so the ileum cannot be diseased or surgically removed. Such patients who have Crohn's disease are very high risk for B12 deficiency because there are receptors that have to be there to transfer B12 into the body after all those other steps of the GI tract. Илеума на следващото място е много важен. Илеума това е последният отдел на тънките черва,
в който са разположени рецептори, които трябва да са там, а могат да не са там поради някаква причина. Може да е заболяване или пък някаква хирургическа интервенция, на която е бил подложен човек, например в случая с болестта на Крон. Тези пациенти са изложени на много висок риск от това витамин B да не бъде усвоен по правилен начин. So what causes B12 deficiency? Malabsorption syndromes, and you know this now because you know you have to have a healthy gastrointestinal tract, diet, the vegan, vegetarian, specific medications that are prescribed, autoimmune disease, maternal, meaning the mother can pass it on to the child, and there are genetic defects. И така, какви са причините за дефицита на витамин B12? Сега научихте, че на първо място това са различни синдроми, които водят до непълното усвояване поради проблеми с гастроинтестиналния тракт или хирургически интервенции. На следващо място това са различните диети, каквито спазват вегани и вегетарианци. На следващо място медикаменти, които хората приемат, или пък автоимунни процеси и заболявания. Също така при майчинство, когато майката изпитва дефицит на витамин B12, този дефицит може лесно да бъде трансфериран върху нейното дете. И на последно място, не по важност, това са различни вродени заболявания. H. pylori is a gram-negative rod-shaped bacterium which commonly causes B12 deficiency. The incidence of this is 30 to 40%. This is yet another factor causing B12 deficiency, and this is why the incidence of 20% is so high. Helicobacter pylori е една грамотрицателна пръчковидна анемия, която е грамотрицателна пръчковидна бактерия, която е причина за дефицит на витамин B12 при 30-40% от случаите, поради което и тези 20% от засегнатото население, които докладвахме в началото на презентацията, са толкова изразени и високи. 20% са много. So there are several causes of B12 deficiency besides pernicious anemia. Pernicious anemia, that term, is designated for only the people who have an autoimmune disorder. That means for some reason their body attacks the parietal cell. They create antibodies against the parietal cell, an intrinsic factor, and they can't absorb it. Какви са причините за витамин B12 дефицита? Това са различни причини, освен пернициозната анемия, за която говорихме в началото. Но все пак да кажем за пернициозната анемия. С това име се обозначава точно този вид дефицит, при който човек страда от автоимунно заболяване, което възпрепятства усвояването на витамин B12 по правилния начин. Това става въпрос за антитела, които сами работят срещу процесите на усвояване на витамина. As you can see in the circle, the purple are medications, the blue is the GI disease, green is the diet or eating disorders. There are several other reasons besides autoimmune pernicious anemia. Each of them are just as equivalent or injurious to the body or deadly. Doesn't matter why you're deficient. If you're deficient, you're deficient, and you can cause the same destruction and signs and symptoms to the human body. На този слайд може да видите в различните кръгчета изброени причините, поради които човек може да страда от дефицит на витамин B12. На първо място е лилавия кръг. Това са лекарства, които човек приема, би могъл да приемат. В синия кръг са стомашно-чревните заболявания, от които може да страдаме. И това, за което вече говорихме на следващо място, са диетите, които хората спазват при веганство и вегетарианство. Но всички останали кръгчета също оказват различни причини, поради които тялото ни може да страда от дефицит на витамин B12 и те са точно толкова увреждащи, колкото и най-разпространените причини. Също има толкова катастрофален ефект, увреждащ ефект върху човешкото тяло. B12 is critical for the nervous system. We have to have B12 for the brain to function, the spinal cord, the peripheral nerves, and the nerves of the eye. It attacks the nervous system when people are low or deficient. Витамин B12 е изключително ключов и важен за здравето на нервната система, защото дефицита му уврежда на първо място мозъка. Витамин B12 е нужен на мозъка, за да функционира, също така на гръбначния мозък, на следващо място на периферните нерви и нерва на окото. Untreated,
It causes mental dysfunction, peripheral neuropathy, spinal cord degeneration, demyelination, and brain atrophy, which means the brain actually shrinks. And we can see this on MRI scans of the brain. Останал нелекуван, дефицита на витамин B12 причинява психични функционални нарушения, периферна невропатия, дегенерация на гръбначния мозък, демиелинизация на гръбначния мозък, а също така и мозъчна атрофия, което лесно може да се види на снимки от ядрено-магнитен резонанс. It attacks the myelin sheath. B12 deficiency is a demyelinating disorder, so is multiple sclerosis. They will have very similar and share the same signs and symptoms because untreated B12 attacks the myelin, and so does multiple sclerosis, which is an autoimmune disease. You cannot differentiate between the two unless you test the patient. Any young person that's suspected with multiple sclerosis needs the full workup of tests we will go over shortly to diagnose the patient and not misdiagnose the patient. Какво причинява дефицита на витамин B12 на тялото? Той напада миелиновата обвивка на първо място. Това също се наблюдава, когато пациентът страда от множествена склероза, защото двете заболявания, дефицита на B12 и множествената склероза, споделят едни и същи признаци и симптоми. Останал нелекуван, дефицита на B12 разрушава миелиновата обвивка, а същото прави и множествената склероза, защото тя е автоимунно заболяване. Затова трябва да се правят тестове, които да направят разлика между двете заболявания, особено в случаи, когато става въпрос за млад човек, който е суспектен, за който се смята, че може да страда от множествена склероза и да се изпълни пълния спектър от необходимите тестове, така че да се гарантира, че не е поставена грешна диагноза. These are two examples of demyelination from late diagnosis. The first is a brain of a 22-month-old child that has brain shrinkage. That's common in infants. When they are deficient, you see brain atrophy. The second is a 40-year-old man who has cervical demyelination, and they will get numbness and tingling and balance problems from it affecting the cervical spine. So we can see these on scans. Това, което виждате на тези слайдове от ляво е мозъка, ядрено-магнитния резонанс на мозъка на едно 22-месечно бебе. Това, което е настъпило в последствие късната диагноза на дефицит на витамин B12 е свиване на мозъчната тъкан. Това се случва с малките деца и новородените, когато изпитват силен дефицит на витамин B12, наблюдава се мозъчна атрофия. Снимката до нея е снимка от ядрено-магнитен резонанс на 40 годишен пациент с цервикална демиелинизация, при който симптомите са били така наречените мравучкане и изтръпване на крайниците. При него страда гръбначния мозък. Therefore, because B12 is needed for the nervous system, you get a variety of neurological signs and symptoms. So any patient that has any neurologic symptoms must be tested. Paresthesias, balance or gait disorders, tremor, extremity weakness. And as the deficiency continues, it can progress where a person can no longer walk and can end up in a wheelchair or become bedridden. Това е списък на различните неврологични увреждания и симптоми, от които може човек да страда, когато има дефицит на витамин B12. Те са в неврологичния спектър, затова всеки пациент с такива симптоми следва да бъде тестван за дефицит. Симптомите варират според изброеното от парестезии, проблеми с равновесието и походката, слабост в крайниците, тремор. Понякога, когато дефицитът продължи твърде дълго, човек може постепенно да спре, да изгуби способността си да ходи и в крайна сметка да бъде прикован към легло или инвалидна количка. We need B12 for the brain, and so therefore, if you don't have enough B12, it causes reduced neurotransmitters needed for the production of serotonin, dopamine, epinephrine, and norepinephrine. So, in a nutshell, it creates mental illness. Дефицита на витамин B12
е необходим на мозъка, за да може да произвежда необходимите невромедиатори, които от своя страна да водят до производството на различни хормони в тялото, а именно серотонин, допамин, епинефрин, норепинефрин. При липсата на такива невромедиатори и липсата на съответните хормони, човек може да развие психично заболяване. It causes a variety of neuropsychiatric manifestations. So we talked about neurologic. Anyone with any signs of mental illness, depression, suicidal ideations, psychosis, hallucinations, we have to rule out B12 deficiency. Споменахме за неврологичните признаци и симптоми, но също така трябва да имаме предвид, че всички пациенти с проявени невропсихиатрични признаци и симптоми също трябва да бъдат внимателно проверени за дефицит на витамин B12. Пациенти, които проявяват признаци на депресия, тревожност, мисли за самоубийство, халюцинации или пък психоза. This is a case from the American Journal of Psychiatry in 2000. A 52-year-old female started having depression, paresthesias, neurological disorder. Her doctor, neurologist diagnosed her with multiple sclerosis. Turned out she had a severe B12 deficiency, but it went on for almost a year, and she became very psychotic. The family drove her to a psychiatric institution, and that team there tested her, and her serum B12 was down to 9. It was almost non-existent. This woman is now, at the age of 52, is completely wheelchair bound. She'll no longer be able to walk again. And this is why we have to include testing patients who have any neurological or psychiatric manifestations. We must test early or permanent injury will result. Това е един случай на 52 годишна жена, която има признаци и симптоми на депресия, парестезия, изпитва трудности да се движи, вестибуларните й функции са нарушени. Нейният невролог поставя диагноза множествена склероза. Жената бива насочена към психиатрична клиника, тъй като е много психотична, епизодите й на психоза зачестяват. Тя изпитва тези симптоми в продължение на 1 година, бива насочена към психиатрично отделение, психиатрична болница, където извършват тест за проверка на нивата на серумния витамин B12 и стойностите му са 9. Както виждате, това са стойности, при които витамин B12 в тялото на жената почти не съществува. Но тъй като тя твърде дълго изпитвала дефицит, функциите й да ходи и да се придвижва сама са изключителни нарушени. Жената бива прикована към инвалидна количка и никога повече няма да може да ходи сама. С което искам да кажа, че навременните и ранни тестове за дефицит на витамин B12 са изключително нужни. It is another case from the European Journal of Clinical Nutrition in 2013. A 62-year-old female was brought into the emergency center via police because she was found wandering, she was lost, and she was confused. They found her to have depression, she was delirious, and she had cognitive problems, like beginning dementia. Следващия пример за една 62 годишна жена, която полицията открива да се лута сама по улиците, объркана, не знаеща къде се намира, депресивна, тревожна, с проблеми в самия концентрацията и говора. These doctors knew about B12 deficiency and included, they tested her, and she was very low in B12. And they reported 4 weeks after treatment, her depression was resolved and she was reported to be back working full-time. In this particular article, they didn't say what her value was, but they said she had a B12 deficiency. But this is a success story. Many patients can, if you treat them too late, the cognitive disorder or dementia can remain. Нейните доктори за щастие са знаели за възможен дефицит на витамин B12, направили се много бързо един такъв тест и стойностите, които са върнали в лабораторията, били действително много ниски. Последвало 4-седмично лечение с витамин B12 и признаците за депресия преминали. Не се споменава в точно тази статия колко точно са били стойностите на серумния витамин B12, но все пак това е една история за това как можем да обърнем процесите.
защото понякога, когато не се лекува достатъчно бързо, достатъчно на време, когнитивните дисфункции на организма могат да останат трайни и деменцията да не може да бъде обърната, процесите на деменцията не могат да бъдат обърнати. This next case is a 27-year-old woman from London who was reported in the British Journal of Psychiatry, and she was brought into a mental institution because she was catatonic, she was not taking care of herself. They had placed her on an antidepressant, she did not get better, but they did check her B12 and she was low at 159, so under 200 is deficient. She had no anemia, no macrocytosis, which you've already learned you don't have to have. And after treatment, she did well, and she was reported to be living on her own and attending school. Следващия случай от практиката, публикуван от британския журнал по психиатрия, е за 27-годишна певица от Лондон, която спира работа, проявява признаци на кататония, занемарява се, не се грижи за себе си, приема терапия антидепресанти, от които не се повлиява. Нейните лекари я изследват за нивата на витамин B12 и резултатите са 159. Както чухме, дефицит има при нива под 200 пикограма на милилитър. Тя не показва признаци на анемия или макроцитоза, но ние разбрахме, че те изобщо не са задължителни при дефицита на B12. След терапията, която и бива предложена, жената вече може да живее самостоятелно и посещава училище. This is from the Journal of Neuropsychiatry and Clinical Neuroscience from 2013. They were documenting B12 deficiency, and they took 19 of their patients that they found had true B12 deficiency, and other psychiatrists had diagnosed them. 11 of them were diagnosed with paranoid schizophrenia. 3 had depressive disorders, and it shows you that 58% were less than the age of 45. This is just another reason why we have to test patients who have mental illness. We must include B12 deficiency in the differential diagnosis. В следния случай, който е цитиран от журнала по невропсихиатрия през лятото на 2013 година, се изследват 19 пациенти, при които има установена със сигурност липса, дефицит на витамин B12, които също така са били диагностицирани с различни психиатрични заболявания от психиатри. От тези 19 пациента, 11 са развили параноидна шизофрения, 3 недиференцирана шизофрения, 1 депресивна психоза. 42% от тях са на възраст над 45%. 45 години. Their conclusion was, quote, it emphasizes the importance of investigation for B12 deficiency in psychiatrically ill patients, especially those in high-risk groups. This is what we've been trying to get across to the medical community for the last 2 to 3 decades. It's written in all the literature, but everybody's ignoring it. И заключението на това проучване казва, подчертава се важността от изследване на хипотезата за дефицит на витамин B12 при пациенти с психиатрични заболявания, особено тези в високорисковите групи. Това е посланието, което искаме всички лекари да получат, информацията, която искаме да им кажем. Тази информация е на лице в специализираната литература от поне 2-3 десетилетия, но по някаква причина остава неразбрана или игнорирана от специалистите. So, untreated B12 deficiency causes depression, anxiety disorders, any form of mental illness, suicidal or homicidal ideations, dementia, which all of those lead to costly prescriptions of either mental illness drugs or dementia drugs, psychiatric admissions or nursing home placement. And if a person truly has a B12 deficiency and we're giving them other drugs, it results in poor outcomes and premature death. При липса на лечение на дефицит на B12, всичко това води до депресия, тревожна невроза, психични заболявания, мисли за самоубийство или убийство,
деменция, всички тези заболявания съответно водят до изписването на скъпи медикаменти, по някой път може да има прием в специализирано заведение или в психиатрична клиника. Това също оскъпява лечението. Могат да се изпишат и други лекарства, които обаче биха довели до слаб резултат от лечението и в крайна сметка при нелекуване водят до смърт. This is the consequences of misdiagnosed B12 deficiency. This is Miss Wheelchair, Alabama. This woman had a severe B12 deficiency. None of her physicians tested her. And over a course of 4 or 5 years, she is now wheelchair bound, cannot use her legs, and has 60% use of her arms. She had a classic sign or reason for her to have B12 deficiency. 6 years previously, she had a gastric bypass for weight loss, where they put your stomach in a pouch. 80% of it is gone. So she doesn't have the ability to secrete intrinsic factor and hydrochloric acid. So she's a bariatric patient, and these patients are high risk of being B12 deficient. She should have been diagnosed because of that, but she still should have been tested just based on her symptoms. But they both failed both areas. Виждате един пример за последствията от погрешно поставената диагноза. Тук на снимката е мис инвалидна количка, Алабама. Това е жена, която в продължение на 4-5 години е проявявала симптомите, но в крайна сметка е загубила своите способности да се движи самостоятелно. В момента е прикована на инвалидна количка, не може да използва краката си, използва ръцете си до 60% от капацитета им. Има също и така един класически момент от нейната история, че тя е претърпяла операция, има гастропръстен или гастробайпас, което означава, че стомахът и не функционира в 80% от капацитета си. Това означава, че е затормозена но генерирането на така наречения вътрешен фактор и на солна киселина, и това са класически предпоставки за развиването на дефицит на витамин B12. Дори само на базата на тази медицинска история тя е могла да бъде диагностицирана, но въпреки това тези факти са били пренебрегнати. Тя не е била изследвана и всичко това е довело до този провал на лекарите. The classic blood signs is people are anemic. Any part of the complete blood count, they become low. Their platelets get low, their white blood cells get low, which makes you more prone to infection. So these are the classic blood signs for physicians that are well taught. При направа на кръвни изследвания и всички кръвни признаци на кръвната картина може да се установи, че всъщност червени кръвни телца, бели кръвни телца са с много занижени стойности. Това са предпоставки за инфекция и това трябва да даде сигнал на лекарите да направят изследвания за B12. Other classic signs and symptoms of B12 deficiency are fatigue, weakness, shortness of breath, mostly because people become anemic from B12 deficiency. They're not macrocytic, and it's not a severe anemia that we're looking for that results in a blood transfusion, but anemia within itself, chronic anemia, can cause those symptoms. So these patients are debilitated, not only the neuropsychiatric, but now you have weakness. Другите признаци, които са характерни за дефицитът на B12, това са умората, общо отпаднало, слабост в крайниците, задъхване, и това означава, че тези пациенти принципно страдат от по-разклатено здраве и слабост, не само анемията, която принципно дори може да не се е проявила, и те са ослабнали не просто поради причината на невропсихичните симптоми, а и поради общо телесно и физическо ослабване. So, B12 deficiency causes fatigue, weakness, shortness of breath, dizziness, and patients can faint. Дефицитът на B12 причинява анемия, отпадналост, задъхване, замаяност и също така пациентите може да имат припадъци.
B12 is critical for two pathways in the body. We have to have B12 to turn the protein homocysteine into the essential protein methionine. B12 е изключително важен за два ензимни процеса в тялото. Той е важен фактор при трансформирането на протеина хомоцистеин в метионин. So, if you don't have B12, the homocysteine backs up, and elevated homocysteine in the blood causes vascular disease, blood clots, heart attack, stroke, blood clot in the lung or in the leg, anywhere. So B12 deficiency now is also a vascular problem. При непълноценното усвояване на витамин B12 и извличането му се натрупват стойности на хомоцистеин, които са много високи, което може да доведе до запушване на кръвоносни съдове, до съсирици, кръвни съсирици, които да блокират кръвоносните съдове и да предизвикат редица сърдечно-съдови проблеми, като инсулт, коронарна недостатъчност или пък тромбози, емболия и така нататък. Тоест, това са вече и други сърдечно-съдови проявления на този тип дефицит. It also causes a functional folate deficiency because to turn methyl tetrahydrofolate into the active form, B12 has to be present. Освен това, дефицитът причинява и функционален фолатен дефицит, защото за целите на трансформацията на метилтетрахидрофолат трябва да има наличие на витамин B12. The last pathway is turning methylmalonic acid into succinic acid. If that doesn't happen, methylmalonic acid rises. So these are two tests to help diagnose B12 deficiency. If homocysteine is elevated or methylmalonic acid is elevated, that is indicative of a vitamin B12 deficiency. Другият ензимен процес, който е характерен, това е трансформирането на метилмалонова киселина в суцинилова киселина. И това са два допълнителни теста, които са наистина характерни и дават типична индикация за дефицит на витамин B12, т.е. ако са високи стойностите на метилмалонова киселина и на хомоцистеин, това е ясен признак за дефицит на B12. So why this is so important is because excess methylmalonic acid in the body injures the myelin. It deposits fatty acids in the nerve cells, and this is where you get the demyelination. So you've got that going on, but then you have the elevated homocysteine. The brain has many small vessels. You can get little infarcts in the brain where you can have strokes or TIAs starting. So you've got both insults to the brain when B12 deficiency is present. Какви са признаците и какви са уврежданията, които могат да се причинят? От това, от една страна, това води до образуване на масни киселини и увреждане на миелиновия слой на нервните клетки. От друга страна имаме повишен хомоцистеин, което води до потенциални сърдечно-съдови проблеми, т.е. могат да настъпят микроинфаркти, инсулти при лицата, които са с дефицит. So this is why it is critical to rule it out because it can cause dementia in older people, and in children it can cause symptoms of autism where they have developmental delay because it's attacking the brain. And there's a critical window of opportunity to treat, or you can cause permanent intellectual disabilities in children. So this is serious. Именно поради това е изключително важно дефицитът да бъде лекуван своевременно, защото при възрастните хора той може да причини деменция, а при малките деца може да причини смущение, забавяне в развитието или пък симптоматика на аутизъм, тъй като дефицит поразява мозъка. Т.е. това е изключително сериозен проблем и е важно той своевременно да бъде лекуван. This is a case from the Thrombosis Journal in 2009. A 27-year-old male was admitted to the University of Chicago. His physicians could not figure out what was going on with him, and
You probably already know his diagnosis. He had signs and symptoms of multiple sclerosis, and they couldn't figure out what was going on, so they were looking at other neurological diseases. So they actually admitted this patient after lengthy outpatient testing. Day 2 of his admission, he started having chest pain. They did an EKG, and he was having a heart attack at the age of 27. They took him into a catheterization lab, and the first image, you can see his main left anterior artery descending, coming down, is completely occluded. They put a stent, and they have blood flow. The next day, he still was having chest pain. They took him to the CAT scan of his chest, and he had pulmonary embolism, blood clots in both lungs. So it made them start thinking why this man at age 27 was having blood clots, and he had this neurological condition. It made them think B12. They did the B12, homocysteine, methylmalonic acid, and they diagnosed him with severe B12 deficiency. So the B12 caused his neurologic presentation, but treating him so long, he suffered 2 major insults to his vascular system. Това са снимки от изследвания на 27 годишен младеж или мъж, който е приет в Чикагския университет през 2009 година с множество симптоматика и невропсихични смущения. След дългосрочно тестване, в крайна сметка, никой не може да разбере на какво се дължи тази симптоматика. Също е поставена на диагноза за множествена склероза. На втория ден от приема си в центъра на университета той започва да изпитва болки в гръдния кош, правят му ЕКГ и се установява, че той прави инфаркт, завеждат го в лабораторията, поставят го на стент, установяват, че едната артерия е запушена, след това откриват и белодробна емболия, т.е. той има съсиреци в кръвоносните съдове. И в този момент лекарите вече започват да се чудят защо този мъж на 27 години с толкова невропсихиатрични симптоми и такава тежка диагноза всъщност има и сърдечно-съдови проблеми. Започват да замислят се за витамин B12, изследват витамин B12, хоmoцистеин, метилмалонова киселина и откриват, че той страда от тежко степенен дефицит, само че след такова дълго тестване и след толкова продължително неподходящо лечение и неправилни диагнози, в крайна сметка вече и сърдечно-съдовата му система е увредена. Nitrous oxide is an anesthetic that we use in dentistry, medical procedures, and many young people, teenagers, young adults use nitrous oxide for its euphoric effects to get high. Азотният окис или райският газ е вещество, което се използва в стоматологията и в медицината като анестезия, но и много младежи и тинейджери използват това като лек наркотик. The problem with this is that when you give a patient nitrous oxide, for our bodies to use B12, it has to be in the +2 state, the cobalt. When you take nitrous oxide, it pushes it from the +1 to the +3, and the body becomes deficient in B12. It's not a problem if you have good stores and not a deficiency, but if you're low, it can put you into a swift deficiency, and if you abuse it every day, patients can have a swift onset of neurological symptoms or psychosis, so we should be screening young adults who come in with mental illness and psychosis. При положение, че се използва такъв тип анестезия, това може да доведе до ниски нива или до дефицит, тъй като B12 е добър в варианта, когато е под формата +2, т.е. кобалт. При употребата на райски газ всъщност той се трансформира от ниво +1 до ниво +3, което означава, че
това е предпоставка за развиване на дефицит. Ако човек има добри запаси в своите депа, употребата на такъв тип анестезия не би причинила проблем. Но ако той е с ниски стойности, тогава това директно ще го вкара в дефицит, а пък има и младежи, които злоупотребяват с това вещество ежедневно и в този смисъл, ако в кабинета или на преглед постъпят млади хора с неврологични симптоми или пък с психози, те трябва да бъдат изследвани, трябва да им се направи пълна кръвна картина. We have known about nitrous oxide since 1956, and for over 30 years we have known the toxicity to the nervous system. So every time somebody is given nitrous oxide, if we don't know they have a B12 deficiency, this is a real problem, or if they're lower in B12. You can accelerate their deficiency if they were going to have a deficiency from a different reason. Открит е райския газ през 1956 година и в продължение на 30 години е известна неговата токсичност, но също така, ако неговото използване при лица, които са с ниски стойности на B12 или пък с дефицит на B12, би могло да доведе до задълбочаването на симптоматиката и това наистина е сериозен проблем. This was a case in the Journal of Medical Toxicology. A 33-year-old male was brought to the emergency department. He was psychotic. He thought he was in NASA for part of his training. He tried to destroy furniture. He broke windows at home. And he had a wife and said his second wife, stated he had a second wife and therefore he must kill his first wife. So he was also homicidal. And blood screening was completely negative. He had no positive drugs in the system, no alcohol. But further questioning the patient, he admitted to using nitrous oxide as a recreational drug. And this patient had a severe B12 deficiency. His B12 was 202, it was above 200, but anyone in the 200s or up to 350, you've got a problem. But his methylmalonic acid and homocysteine had extreme elevations showing he had a B12 deficiency. Това е случай на 33 годишен мъж, описан в съответния психиатричен журнал от 2006 година, който е приет в спешно отделение с налудничево поведение. Той твърди, че е част от експеримент на НАСА. Освен това е агресивен в поведението си, вкъщи чупи мебели и твърди, че това е част от неговото обучение. Също така заявява, че има втора жена и трябва да убие сегашната си съпруга. Т.е. това са хомицидни помисли. Правят му изследвания, всички кръвни изследвания са в норма, тестът му за наркотици е отрицателен, но той признава, че използва азотен окис като лек освежаващ наркотик. При изследване на витамин B12 се установява, че нивото е 202 пикограма на милилитър, което знаем, че дефицитът се проявява при стойности от 201 до 350, но изследването на метилмалонова киселина и хомоцистеин са изключително с високи стойности и това показва тежкостепенен дефицит на B12. So that's the meat of the lecture. So who needs testing? We've already learned what kind of patients need testing. Anyone who has neurologic manifestations, mental status changes, dementia, psychiatric disorders, GI disease or certain surgeries, if they are anemic, people over the age of 50, patients who are cancer patients, and diabetics are high risk of B12 deficiency. И така, това е най-съществената част от лекцията. Кой трябва да се изследва, след като вече научихте за всички симптоми и проявления на дефицита? Трябва да се изследват пациентите с неврологични симптоми, тези, които са с деменция, психиатрични разстройства, стомашно-чревни разстройства или операции на гастроинтестиналния тракт, анемия, тези, които са на възраст над 50 години, онкопациенти и диабетиците, те са високо рискова група. And previous to the slide, you've already learned why these symptoms need to be tested.
И преди този слайд вие вече разбрахте защо именно тези симптоми насочват към направата на изследвания. Other patients that need to be screened are people who have a vegan or vegetarian diet, patients who have an autoimmune disorder. Once you have one autoimmune disorder, you're higher risk of others. One form of B12 deficiency is autoimmune pernicious anemia. That's highly related with thyroid disorders, Hashimoto's and Graves' disease. Освен това трябва да се изследват и хората, които са на вегански и вегетариански диети, а също и хора, които имат автоимунни заболявания или смущения, например пернициозната анемия, която е автоимунно заболяване, и едно автоимунно заболяване може да породи и други такива, като например заболяване на щитовидната жлеза, болест на Хашимото и така нататък. Other patients that need to be screened, any child that's suspected to have autism, a child who has developmental delay, has to be screened for B12 deficiency using all three tests. Reason being, the number one sign of pediatric B12 deficiency is developmental delay or regression. And they get poor tone and they can have tremors. Другата група пациенти, които трябва да се изследват, са деца с прояви на симптоматика в аутистичния спектър или пък такива, които имат смущение и забавяне в развитието или регрес в развитието. Първите симптоми при педиатричната клиника на дефицита са това, че децата са с слаба жизненост, слаб тонус и могат да имат тремори или конвулсии. We need to question patients and ask them, do you abuse nitrous oxide? Do you use that as a recreational drug? And we must ask them, have you had recent dental procedures or medical procedures that we're putting all the dots together, adding different risk factors that might make you think, wow, this could be B12 deficiency explaining. And certain medications, especially proton pump inhibitors, which are drugs that stop the cells of the stomach producing the two substances we need to absorb B12. These patients that are on them for long periods of time can get progressively lower in B12. And you have to remember, they may have other factors leading to it also. Трябва да бъдат разпитвани пациентите, дали не са претърпели някакви медицински интервенции, дали не е използван райски газ като упойка по време на стоматологична или друга хирургична намеса, или пък дали не го използват като лек тонизиращ наркотик. Трябва да се свържат всичките тези елементи и дали те не навеждат на мисълта за дефицит на витамин B12 и освен това има и други рискови фактори, като определен тип медикаменти, например инхибитори на протонната помпа, които възпрепятстват производството на клетки, с чиято помощ стомаха може да произвежда две вещества, с които се усвоява витамин B12, т.е. прекалено продължителния курс на определено медикаментозно лечение означава, че пациентът е в рискова група за дефицит на B12. Therefore, B12 deficiency mimics many other disorders. It mimics Alzheimer's disease, multiple sclerosis, Parkinson's, people who have an essential tremor. You can have vertigo or dizziness, depression, any kind of mental illness, and neuropathy. So diabetics are high risk of getting misdiagnosed because once you have one disorder, if you have diabetes and you have numbness or tingling or neuropathy, the doctor is just going to assume that your neuropathy is caused by diabetes, and they don't look for other causes, which could be B12. Симптомите на витамин B12 при дефицит на B12 всъщност наподобяват симптомите на множество други заболявания, сред които Алцхаймер, множествена склероза, Паркинсон, есенциален тремор, световъртеж, депресия, различни видове психични заболявания и невропатия, което се асоциира с диабет. Затова именно диабетиците са високо рискова група, защото в момента, в който човек му тръпнат крайниците или пък има
мръвучкане в крайниците. Обикновено лекарите свързват тези симптоми с диабета и не се замислят за дефицит на B12. There are two other reasons why diabetics should all be tested, and really prophylactically they should be placed on B12. There's one drug for non-insulin dependent diabetes called metformin or glucophage that does something to the ileal receptors, and these patients become B12 deficient. The second reason is because insulin-dependent diabetes is an autoimmune disease, so they're higher risk of the autoimmune pernicious anemia. Втората причина, поради която диабетиците са изключително рискова група, е, че те може да приемат някои типове медикаменти, например метформин, който които влияят на рецепторите в илиума и способстват за слабото или непълноценно усвояване на витамин B12 и при инсулинозависимият диабет, който сам по себе си е автоимунно заболяване, пациентите са в риск от пернициозна анемия. And it also mimics chronic fatigue syndrome, fibromyalgia, restless leg syndrome because it causes anemia. People can have painful extremities, so chronic pain disorders. Many patients who have back injuries, if they start getting numbness or tingling down their leg, we assume that it's from a back surgery or some kind of a back problem, but they can get misdiagnosed. And autism. Any child, as I already said, we have to rule out B12 deficiency because the classic sign in pediatric neurology textbooks is developmental delay. And what is autism? Big sign, developmental delay. So it only makes logical sense. Множество хора, които страдат от най-различни синдроми или хронични заболявания, примерно на неспокойните крака, радикулопатия, са склонни да отдават, или пък ако са имали различни интервенции, заболявания на гръбначния стълб, операция, лекарите са склонни да отдават тръпнането на крайници или пък схващането на крайник на този тип интервенции и на друга диагноза, а не да го приписват на дефицита на B12. Също така аутизъм, особено при децата, това е класическо правило и класическо проявление на признаците на забава на развитието, са всъщност проявите и симптомите на аутизъм. В много случаи това означава дефицит на B12. And what we're finding is many patients who have chronic pain, oftentimes doctors will give them narcotics, prescribe them narcotics, and they get addicted. Many patients with B12 deficiency who have been chronically low and then get misdiagnosed and they're in pain, we'd rather give narcotics to patients versus testing and screening and preventing it. So chronic pain patients, we have found a lot of patients with B12 deficiency in the emergency department. And it's very sad because you've got two problems, and sometimes their chronic pain is not going to go away because it has been so long, the demyelination is starting, and they're going to have lasting effects and live in pain. Също хора, които са приети с хронична болка или изпитват хронична болка поради своето влошено здраве, често пъти лекарите им изписват наркотични вещества и те се пристрастяват към това, което допълнително способства за слабото усвояване на B12 и вместо те да бъдат изследвани, на тях им се предписват тези силни болкоуспокоителни. Аз съм била свидетел на множество такива пациенти с хронични болки, приети в спешното отделение, на които не се предписва нужния скрининг и тестове за изключване на дефицит. Are older adults high risk for B12 deficiency? Дали възрастните, много възрастните хора са високо рискова група за дефицит на B12? Yes. They have poor stomach acid. As we age, we lose the ability to create hydrochloric acid, which is one step needed to absorb B12.
they're prescribed more medications, they have more GI surgeries, they're more apt to have chemotherapy or radiation, poor appetites, pre-existing diseases. But the number one reason is they already have some other diagnosis and their physician gets tunnel vision. They don't think B12, they don't test for B12, and so they're treating them with other pharmaceuticals. Да, тези пациенти са високо рискови от една страна, защото те имат ниска стомашна киселинност, не произвеждат достатъчно солна киселина, имат курсове на лечение, назначени с други лекарства. Освен това са претърпели гастроинтестинални операции, някои от тях са онкоболни с химиотерапия или лъчелечение, някои страдат от недохранване или пък слаб апетит. И не на последно място, те имат предишна клинична медицинска история и лекарят, който ги поема, вече е с тунелно виждане. Той се насочва изцяло към тази вече поставена диагноза и не следи, не прави изследвания за B12. In the American Journal of Nutrition 2009, 3 surveys in the United Kingdom, they had 3,500 patients. They found that the increase of B12 deficiency steadily grew greater. So 5% was found in patients aged 65 to 74, and as you got older, when people were 75 and older, it was up to 10%. В проучване на Американския журнал по клинично хранене от 2009 година се цитират резултатите от 3 проучвания, проведени в Обединеното кралство върху извадка от около 3500 пациента, като се установява, че с прогресирането на възрастта степента на дефицит намалява и се увеличава, т.е. 5% е ръстът при хората, които са на възраст от 65 до 74 години и 10% при тези над 75 години. So these numbers are different than in the beginning of the presentation. We said there's 4% deficient, but another 15% were low. So these are going 5 and 10 versus the 4. Тези проценти са различни в сравнение с стойностите, които изнесохме в началото на лекцията, където се спомена, че 4% по принцип са с дефицит и 15% са с ниски стойности, но над тези се добавят и тези процентни пунктове на 5 и 10 съответно с нарастване на възрастта. So the prevalence of B12 deficiency in older adults is 25-30%. It's high. Така че при хората от по-високата възрастова група нивата или пък честотата на дефицит на B12 би била 25, 30 или по-висока процент. In Bulgaria, you have a high rate of older adults, around 18.5% of your population, which equates to 1.3 million people. В България възрастните хора са голям дял от населението, някъде 18,5%, което се равнява на 1,3 милиона души. These are 12 signs and symptoms that elderly people come to the doctor's office visit, get admitted for, come to the emergency department. Това са обикновено оплакванията, с които възрастните хора отиват на посещение при лекаря или пък се постъпват в спешното отделение. Interestingly, they are the same signs and symptoms of B12 deficiency. So if a patient has any of these signs or symptoms, we must test the patient. И колкото и да е любопитно, именно тези 12 признака се впадат с признаците, които се проявяват при дефицит на B12, така че ако пациентът ги проявява, той трябва да бъде изследван. It does not mean that every person has B12 deficiency, but they deserve to be tested because we know they are higher at risk and they are symptoms. Just as we test for diabetes or thyroid disorder, we must screen for B12 deficiency. Ако пациентът проявява тези симптоми, това не означава, че всички такива пациенти имат дефицит на B12, но хората заслужава се те да бъдат изследвани, защото те са във висока рискова група
имат симптоматика и изследването се прави точно по същия начин, както примерно изследваме за диабет. So what does B12 deficiency frequently cause in older adults? Какво може да породи дефицит на B12 при възрастните хора? Falls. Falls are the leading cause of death and disability resulting from injury in patients over the age of 65. Това са падания. Те са най-честата причина за увреждания или смърт вследствие на това, че човек над 65 годишна възраст е паднал. Remember, B12 deficiency causes neuropathy, so elderly patients or any patient, you have difficulty feeling where your feet are. They get balance problems, gait disorders, plus they're older, so you're making them higher risk to fall. Имайте предвид, че дефицит на витамин B12 причинява невропатия, т.е. хората, които не си чувстват крайниците, имат проблеми с ходенето, с равновесието, са предразположени към чести падания. Plus, the B12 deficiency causes cognitive decline, forgetfulness, or dementia, so they're having poor insight and may take bigger risks and have poor judgment leading to falls. So it's a combination of those factors. Освен това имаме и спад, регресия на когнитивните функции, деменция, т.е. хората може би не могат и да преценят степента на риск, на която се излагат, да се натоварят по начин, който не е подходящ за тях и това допълнително ги предразполага към инциденти. In America, every 18 seconds an older adult falls, and 1 in 3 seniors fall each year. В Америка на всеки 18 секунди пада по един възрастен човек и 1 на 3 много възрастни хора падат всяка година. So undiagnosed B12 deficiency, not testing patients, causes fall-related trauma in any age, but especially in older adults. It causes the neurologic injury because of the demyelination to the nerves, can cause dementia, mental status changes, which both of those, falling or a neurologic injury, causes disability. All of those cause poor outcomes and premature death. Липсата на диагноза на дефицит на витамин B12 може да доведе до травми поради падания, освен това неврологични смущения и деменция, като тези последици, взети като съвкупност, могат да доведат до трайно увреждане при неподходящо лечение, следват слаби резултати и съответно преждевременна смърт. This is from Neurology 2008. They studied 107 older adults who had no changes in their brain that were healthy, no dementia, no cognitive changes. And their conclusion was that people's blood, B12 that was in the lowest third, were 6 times greater to have brain deterioration and symptoms versus those whose B12s was in the top 2/3, which means you need to have higher B12 levels for mental functioning and the prevention of dementia. And they follow these people for 5 years. Това е отново резултат от проучване на специалието неврология от 2008 година, в което е обхваната извадка от 107 здрави възрастни хора, които не са имали никакви когнитивни смущения, не са имали деменция. При провеждане на ядрено-магнитен резонанс се установява и резултатът от проучването е, че тези от хората, които са били в ниските граници, ниската 1/3 от границите на B12 са 6 пъти по-изложени на риск от затормозяване на мозъчните функции в сравнение с тези, които са в горните 2/3 от нормата, т.е. необходимо е да има едни по-високи стойности на B12 в тази възраст, за да може да се предотврати възникването на деменция и мозъчна дисфункция. In every
neurology textbook or any internal medicine textbook, they state this in their own books. Doctors, this is well known, and this is a quote. In vitamin B12 deficiency, there is a variety of mental changes that are seen, ranging from depression to paranoid states, and most important, it causes progressive dementia, with impairment of both memory and cognitive function. So this is a well-known fact, we're just not practicing it. Това е цитат от учебник по неврология, т.е. това е текст, по който лекарите се обучават и те би трябвало добре да владеят тази материя. Цитатът е буквален, т.е. наблюдават се редица психични изменения, които варират от депресия до състояние на параноя и най-вече причиняват прогресивна деменция с увреждане както на паметта, така и на когнитивна функция. Т.е. това е факт отбелязан в учебниците, но въпреки това той не е приведен в практиката на медицинските специалисти. When we wrote our first book in 2005, a Detroit Free Press, a newspaper, interviewed me for the article, and she learned everything about B12 deficiency, and she read the book. And so she called different physicians in the area to get their comments, is this really going on? And they said, oh no, there's no B12 deficiency. And the chief of geriatrics at the University of Michigan was quoted in the newspaper stating, the center does not routinely test for B12 deficiency unless an elderly person is malnourished. Testing people with slightly low B12 levels or who have memory loss is controversial and not cost-effective. Това е цитат от пример на репортерка, която иска да напише статия. Тя е от вестник Detroit Free Press. Малко след като Джефри и Сали са написали своята книга през 2005 година, тя интервюира редица лекари в областта и отговорите масово са не, няма такова нещо като дефицит на витамин B12 и дори завеждащият на гериатричното отделение в университета в Мичиган казва, буквално цитирано в центъра, нямаме практика да правим изследване за дефицит на витамин B12, освен ако лицето не е с недохранване. Изследването на хора с леко понижени нива на B12 или на такива, които страдат от загуба на памет, е спорно и не е финансово оправдано. So the problem is, this shows you that physicians are uneducated about B12, and this physician's criteria was he only tests a person if they're malnourished, which is completely ridiculous. Това показва, че лекарите се ръководят от критерии, които навеждат на тяхната некомпетентност. Ето този завеждащ отделение казва, че би изследвал човек, само ако той има недохранване, което е пълен абсурд. The other problem is he is at a teaching hospital and he's the chief, so he's teaching other physicians and medical students, interns and residents. This is why we have a problem that keeps getting passed down to each generation of physicians. Освен това, това е болница към учебно заведение, което означава, че този лекар обучава и други стажуващи лекари и друг медицински персонал и по този начин това невежество, тази некомпетентност се предава от един випуск, възпитаници на следващия. So this patient needs testing. Any patient that's on an antidepressant, if any of you are on antidepressants or a antipsychotic drug, you need to ask your doctor, what was my B12? Did you test me for B12 deficiency? Why? Because it can cause altered mental functioning. Това са пациенти, които трябва да бъдат изследвани, лица, които са на антидепресанти или на антипсихотици. Те трябва дори сами да повдигнат въпроса за изследване на B12, защото това е предпоставка за развитие на дефицит. So working in the emergency department, we see clusters of patients, and so these are risk factors. A person on an antidepressant, the history of dementia or Alzheimer's, they're on a proton pump inhibitor, certain medications like the diabetic metformin, if they're frequently falling or have frequent near falls, if they have some form of neuropathy, or they have anemia or borderline anemia. This patient is high risk. You can have 1 factor, 2, 6, patient needs to be tested. Това са все групи и типове пациенти, които идват при нас в спешното отделение и ние
ги категоризираме на тези принципи. Примерно, ако са на антидепресанти, имат предишна медицинска история с психични заболявания, Алцхаймер или пък са на инхибитори на протонната помпа, изходни медикаменти, имат история на падания, диабетици са, имат невропатия, имат анемия или пък са на границата на анемията. Това са все пациенти, за които ние имаме едно на ум и трябва да ги следваме. Presently in America, and I believe throughout the world, patients who have mental illness are not being screened for B12 deficiency. As you have learned today, it causes a variety of neuropsychiatric manifestations. We could go together right now to a psychiatric ward and we could test patients and we will find B12 deficiency. That is completely inhumane and it's not cost effective. We're wasting billions of healthcare costs on treating mental illness when they have another reason for a B12 deficiency. We need a standard of care change to stop this poor practice. В момента в САЩ, и сигурно съм във всяка друга държава по света, хората, в много други държави, хората с психични заболявания не се изследват за дефицит на витамин B12. И ако сега с вас влезем в едно психиатрично отделение и изследваме пациентите, ние ще намерим много, които са с недостатъчност на витамин B12. Това означава, че с тези хора се постъпва нехуманно. Освен това, те са подложени на едно много скъпо лечение, което не е и разходооправдано. Хвърлят се милиарди за разходи в здравеопазването и освен това на хората се предписват неверни терапии и те не се лекуват по този начин. And similar to mental illness, I could walk into any assisted living center or nursing home with elderly patients who have dementia, and we find B12 deficiency. That again is not cost effective and is inhumane. Any elderly person who has any forgetfulness, beginning dementia signs should always have B12 deficiency ruled out before giving them dementia drugs. And actually, elderly should be taking high-dose B12 for preventative measures to stay well. По съвсем сходен начин, ако сега с вас отидем не в психиатрично отделение, ами в дом за възрастни хора, в част от които вероятно имат деменция, и ги изследваме, ще установим отново, че много от тях имат дефицит на витамин B12 и отново ситуацията е с нехуманно отношение към тези възрастни хора. Всички хора, които проявяват признаци на лесно забравяне или пък деменция, трябва да бъдат изследвани за липса на витамин B12 преди да им се предпише терапия лекарствена за деменция. Най-малкото дори превентивно тези възрастни хора трябва да получават достатъчно високи дози витамин B12. The test to diagnose B12 deficiency that your doctor can use is the serum B12, methylmalonic acid, homocysteine, and in the United Kingdom they like to use the holotranscobalamin 2. Видовете тестове, с които вашия лекар или лекуващия лекар може да изследва нивата на витамин B12 в организма ви, са серумните нива на витамин B12, също така нивата на метилмалонната киселина, хомоцистеина, а в Обединеното кралство се използва и още един вид тест на холотрансхопаламин 2. And we already explained previous, methylmalonic acid is in that enzymatic pathway that we have to have for life. If you don't have enough B12, that acid backs up and it starts attacking the myelin. Same thing with the homocysteine. It can't be changed into the essential protein. That gets backed up and starts injuring the lining of our arteries and our veins, causing blood clots. А както казахме и преди в тази лекция, метилмалоновата киселина участва в един изключително важен ензимен метаболитен процес, който трябва да продължава докато сме живи, защото в противен случай бива разрушена и атакувана от собственото ни тяло миелиновата обвивка на нервните клетки.
По подобен начин хомоцистеина е също изключително важен. Той трябва да се преобразува и метаболизира по правилен начин. В противен случай тялото ни ще направи съсиреци и тромбози или емболия. The World Health Organization believes that 2 markers should be used to diagnose B12 deficiency to help it, because the serum B12 test alone sometimes doesn't show it. If we would change the parameters and use a cutoff point of 350, we more than likely wouldn't have to use those markers, but in certain cases you need to use the other markers. So they would like physicians to use at least 2, B12 MMA, B12 homocysteine. Methylmalonic acid is specific for B12. Homocysteine can be elevated in folate deficiency, B6, and there's other reasons for physicians, they'll know the risk factors. Поради тази причина Световната здравна организация вярва, че трябва да се използват 2 маркера за установяване дефицита на витамин B12, защото тестването на серумните му нива не е достатъчно. Ако имахме една разграничителна, един праг, който да е, например, със стойност 350 пикограма на милилитър, тогава можеше и да не се налага да се извършва поредица от тестове. Трябва да се извършват поне 2 такива теста. Или на метилмалоновата киселина, това е специфично изследване, което оказва за наличието на дефицит на витамин B12, или пък серумните нива на витамина да се изследват заедно с нивата на хомоцистеина. Това изследване обаче на хомоцистеина не е толкова специфично, защото неговите нива могат да са завишени и при занижени нива на фолата и при дефицит на други витамини от групата на витамин B, например витамин B6. And the World Health Organization is admitting that a serum B12 between 200 and 299 is low. They also added a disclaimer saying that in certain populations their B12 may need to be higher, and they're talking about children and they're talking about older adults. Световната здравна организация обаче признава, че дефицит се наблюдава при тестване на серумните нива на витамин B12 при нива между 200 и 299 единици, но също така прави едно изявление, че при специфични групи пациенти, например много възрастни хора или пък деца, тези референтни стойности на серумните нива не се отнасят. So there are comments to support why our serum B12 parameters of what's normal, what's deficient, what's low is off, and we need to update them. Ето това са причините, поради които можем да смятаме, че изследването на серумните нива на витамин B12 е морално остаряло и трябва да се въведат нови стандарти за това да се установи точно какви са праговете, така че можем да определим кога имаме дефицит, кога имаме нормални стойности и кога стойностите са добри или високи. Treatment for B12 is injections, tablets which are sublingual that melt under your tongue, oral tablets that you swallow, intranasal sprays, and there's even transdermal patches. Под различни форми може да се осъществява терапията с витамин B12. От една страна може да се прилага инжекционно, мускулни инжекции или пък подкожни инжекции. Може да се приема под формата на таблетки, които се разтапят под езика или пък таблетки, които се поглъщат. Друга форма е чрез спрей или пък лепенка, която се прилага върху кожата. A multivitamin only has 6 micrograms of B12. To treat a deficiency, taking an oral tablet, you need over 1,000 micrograms every day. So people who take a vitamin tablet or even a B50 complex, which is 50 micrograms, which is bigger than a multivitamin, it's not enough to correct or treat a deficiency. Когато лечението се приема перорално чрез мултивитамини, то не е достатъчно, защото при един мултивитаминен комплекс наличието на витамин B12 е само 6 микрограма в таблетка, а пък за да могат да се поддържат едни нормални нива на този витамин, трябва да имаме над 100 микрограма, над 1000 микрограма. По тази причина приема на мултивитамини не е подходящ, също не е подходящ приема на комплекса B50.
В този комплекс има 50 микрограма в таблетка и отново недостатъчна и неподходяща терапия за лечението на дефицита. I prefer injections. Patients can learn how to give an injection. It can be in the fatty tissue versus the muscle. They give it similarly to how a diabetic gives themselves insulin. It's the most cost effective if they give it or a family member gives it to them. You get a multi-vial and they can inject. Depends on why you have a deficiency. Some patients can do very good with high-dose sublingual tablets. Others can use sprays. I personally use injections. And the form that we like the best is hydroxycobalamin versus cyanocobalamin. In Bulgaria, which one do you use? Аз предпочитам терапията, която е под формата на инжекции, които могат да се прилагат или мускулно, или подкожно, подобно на лечението на диабетно болните пациенти. Вие самите или самия пациент или член на неговото семейство може да бъде обучен така, че съвсем лесно в домашни условия да прилага едно такова лечение. Освен това, то е икономически по-изгодно. Може да се използва уред, подобно на този на диабетно болните пациенти, инжекционен уред, с който да прилагате лесно лечението. Разбира се, някои пациенти могат да се повлияват много добре и от пероралната терапия, таблетките, които се смучат под езика, или пък терапията чрез спрейове. Зависи също и в каква форма ще се приема лекарството. Аз приемам хидроксикобаламин, а също съществува и формата метилкобаламин и цианкобаламин. В България доктор Папазова може да каже коя е разпространената форма. Цианкобаламина е формата, която се прилага на инжекции на граждани. Инжекциите са цианокобаламин. Таблетките, които се внасят от най-различни фирми, са метилкобаламин. Хидроксикобаламина като инжекционна форма е по-добрия вариант, защото бързо се превръща в активната, която е метилкобаламин. И съвсем отскоро в България вече има хидроксикобаламин. На инжекции става въпрос. Тя самата е на инжекции от 30 години. Днес в телевизията по време на една реклама обясняваше, че всяка седмица се слага по нея. Моите наблюдения са също много пациенти има такива, които са изцяло на инжекционна терапия. Понякога тя не може да бъде спряна до края на живота. And lastly, people who have genetic mutations, what's beyond the scope of this lecture, do much better with injections. B12 is a very sensitive, complicated structure similar to iron. It's sensitive to light, to heat, and to oxidation. So injections work better. And this is, for example, insulin. We can't make it in the pill form. Хора, които страдат от генетични мутации, това причинява от тях дефицита на витамин B12. По мое наблюдение много по-добре възприемат терапията, когато тя е инжекционна. Витамин B12, подобно на желязото, е много чувствителен на външни фактори, именно светлина, топлина и окисляване. И също, както инсулина при диабетно болните пациенти, е най-добре да бъде... Инсулина не може да бъде терапиран под формата на таблетка, а пък витамин B12 най-добре е да се прилага върху тялото под формата на инжекция. So to me, because injectable B12 is no more expensive, it's actually less expensive if you inject yourself. It makes only sense. You're not going to test everybody for genetic mutation. Some people need to be tested. But there are other products for different varieties of B12 deficiency, and then sometimes you have problems trying to get B12 a prescription from your doctor. So that's why there are other availability of different routes to give it to you. За мен най-подходящата терапия е тази посредством инжекции, защото освен, че е лесна, е и най-ефтина. Можете сами да си ги инжектирате. Не винаги се извършват тестове за генетични мутации като причина за дефицита. Освен това, понякога е трудно да накарате самия лекар да ви изследва и да ви предпише, да ви назначи лечение с витамин B12. Точно поради тази причина, освен инжекционната терапия, на пазара има и различни други форми, под които лечението може да бъде приложено. So a 30 milliliter vial of hydroxycobalamin, the form I use,
costs $45 in the United States or 82 leva. Препаратът, който аз ползвам е хидроксикобаламин. Аз използвам едно шишенце, в което има 30 мл и това лечение ми излиза $45 на година или по 82 лева. This 30 milliliter vial will last me an entire year, and this is giving injections every 2 weeks and giving a loading dose of 6 injections because there's 30 milliliters in the vial. So that's pretty cheap, 82 leva for an entire year. Тези 30 мл на мен ми стигат за инжекционна терапия цяла година, когато прилагам веднъж еднократно инжекцията на всеки 2 седмици или терапия всеки ден по 6 мл. Както виждате, изключително ефтина терапия от само 80 и няколко лева за една година. Frequently, when doctors do diagnose B12 deficiency, they undertreat it or mistreat it. And oftentimes they'll give you some injections, they test your blood, and they go, oh, it's too high, and they stop the therapy, which is completely wrong. Много често се случва, когато веднъж бъде установен дефицит на витамин B12, лекарят да не довърши лечението или пък да лекува погрешно. Или пък веднъж започнала инжекционната терапия, да последва един кръвен тест, при който вашият лекар с удивление да каже, нивата на витамин B12 вече са твърде високи и да прекрати терапията. Or they tell the patient, oh, you're cured, you don't need it. Well, you have to figure out why was I deficient to begin with. Или пък лекаря ви казва, ето готово, вече си излекуван, докато това, което трябва да прави е всъщност да търси първопричината. Защо на първо място се е появил този дефицит? So it's a lifelong treatment. В този смисъл лечението може да продължи цял живот. So I'm going to go through these slides quicker. Разполагам и с едни други слайдове, през които обаче ще премина по-бързо. Because it's taking over double the time just to give a presentation because they're translating in Bulgarian, but you'll get the gist. Защото заради превода презентирането отнема двойно повече време. And you're also able to read the slides. Освен това, вие можете сами да четете слайдовете. So, working in the emergency department for 30 years, we are witness to the epidemic or the frequency of B12 deficiency because we see a variety of patients, all ages, different complaints coming in. And we're not limited to a certain group of patients like a specialist, a cardiologist, or a neurologist, or psychiatrist. През тези 30 години, които съм прекарала в спешното отделение, забелязвам, че има епидемия от дефицит и честотата на пациенти с оплаквания от спектъра е много висока. Ние не сме отделение, при което постъпват пациенти на специалисти. Не е същото като една група пациенти да отиде при кардиолог, психиатър или вътрешни болести. So when I began this over 20 years ago, what I was finding is that they tested for everything under the sun, but no one ever tested for B12 deficiency. И за 20-те години, които съм прекарала в спешно отделение, разбрах, че лекарите изследват за всичко друго, но не и за дефицит на B12. When a patient came in and they were high risk or had numerous signs and symptoms, each doctor didn't want to test the patient. They said, no, have the other specialist test it. I'm just here to fix the lady who fell and broke her hip. Have the ER doctor fix it. The ER physician says, oh, that's not an emergency room test. Nobody would test the patient. И това, което установих е, че когато пациентите дойдат при нас с множество симптоми и признаци, също така попадащи в високорискова група, всеки специалист прехвърля този пациент на другия. Ортопеда лекува фрактурата, ако пациентът има проблеми с походката или баланса, специалиста казва, тези тестове не са специфични за нашата дейност, ние сме спешно отделение и така си го прехвърлят един на друг. Nearly 20 years ago, I developed a cobalamin, which means B12, deficiency criteria list and a score to help physicians recognize the signs and symptoms of B12 deficiency. Преди почти 20 години аз изготвих един списък на критериите за дефицит на кобаламин и също така една скала, по която да се степенува риска от дефицит на кобаламин. And you've already learned this.
If you have neurologic signs and symptoms, you get +2, psychiatric +2, GI disease, because we know it's a complicated vitamin to absorb, +2, hematologic or blood signs, +2. The other common signs and symptoms, they get a 1 because they share other disease processes. And then there are certain groups that are at risk, a population at risk, for instance, vegans or vegetarians. И в този списък на критерии съм написала, че неврологичните признаци дават 2 точки по скалата, психиатричните дават 2 точки по скалата, стомашно-чревните разстройства или интервенции дават +2 точки по скалата. Хематологичните проявления и признаците в кръвната картина също дават +2 по скалата, а пък другите признаци и симптоми +1. Също така на последно място имаме определени групи, които са по-изложени на риск от други. So you can score yourself or a family member easily, and just because you are a 2, you're at risk, you still deserve to be tested. По този списък и по тази скала вие самите можете да дадете съответните точки, вие самите или пък членове на вашето семейство, и може да видите дали сте изложени на риск, и дори да съберете едва 2 точки, попадате в групата, която е вероятно да развие такъв дефицит. This slide just shows each entry, which we've gone through some of them, but these are for physicians to recognize what they should test for and why. Това е списък от критерии, който е насочен предимно към лекарите. Ние преминахме през обсъждане на повечето от тези признаци, неврологични, психиатрични и така нататък, но това е един списък, който те изчерпателно да прочитат и да имат предвид, когато смятат, че би могло да има дефицит на B12. And perhaps Dr. Papazova can put this on their website and you guys can download it and have it for free. А е възможно и доктор Папазова да публикува този списък от критерии на личния си сайт и вие да го свалите оттам и да правите справки. И то съвсем безплатно. In the year 2000, so 17 years ago, we tested 302 patients that came into the emergency department. Back then, in 2000, a serum B12 being deficient was less than 180, not 200, so we had to go with what the lab did. But we found 13.2%, not the 4%, and they were below 180. They were severely deficient. And we had 30% between 181 and 350. So we were finding a huge range of 43.3% using this tool of testing patients. And the number one presenting complaint was fallen because of their balance or gait. През 2000-та година, преди 17 години, направихме едно ретроспективно изследване за 302 спешни пациента, преминали през нашето отделение, на които тогава, към онази година, се изследваха серумните нива на витамин B12. При 40 от тези 302 пациента, т.е. при 13% от пациентите, се установиха нива под 180 пикограма на милилитър. 30% от тези пациенти, или 91, бяха с нива между 180 и 350 пикограма на милилитър. Of the 40 patients that were below 180, so that's severely deficient, only one had the classic signs and symptoms your doctor is taught to look for to therefore test you for B12 deficiency. Only one patient had classic macrocytic anemia. So all those other patients were missed and are continuing to be missed. От тези 40 пациента, при които серумните нива на витамин B12 се установиха под долния праг от 180 пикограма на милилитър, т.е. тежко изразен дефицит на витамин B12, само един беше проявил класическите признаци и симптоми, при които стандартно лекарят би назначил изследване за дефицит на витамин B12, а именно макроцитна анемия. And we're going to look at the one patient that came back that we would have tested. She was 54 years old, severely anemic, so low that she needed blood transfusions. Her cobalamin deficiency risk score was 19. She came in by ambulance, she was unresponsive, and she had fallen. She was having frequent falls.
И този един класически случай беше на 54 годишна жена, при която по скалата за дефицит на кобаламин резултатът беше 19. Тя беше докарана в спешното отделение с линейка вследствие на тежко падане. This woman was married and had 4 children, and she was seeing numerous physicians. Тя също така имаше много тежко изразена анемия, беше женна с 4 деца, омъжена с 4 деца. When people are severely B12 deficient and it does start attacking the blood system, you get low hemoglobin, but you also get low platelets. And when she fell, it's a combination of the trauma from falling, but because her platelets were so low, she had a huge bleed in her brain, which required emergent brain surgery. Тази жена беше с тежко изразен дефицит на витамин B12, което, разбира се, дава изражение при кръвната картина. При нея хемоглобина беше много нисък, а също така и нивата на тромбоцитната база. She had a very poor outcome, and after surgery she remained in a vegetative state. And eventually she was transferred to a nursing home. We've lost track of her, but she's probably still in a nursing home where she's probably more than likely is deceased. This is a classic malpractice case, but the doctor is not going to go to the family and say, oh, someone really screwed up here. This is what's going on behind closed doors. За съжаление, изхода от заболяването при тази пациентка беше много тежък. Тя остана в състояние, в което не можеше да се грижи сама. Трябваше да бъде настанена в дом за социални грижи. След това изгубихме следа на хода на болестта, за съжаление, и вероятно тя е починала. Това е един класически случай за лоша медицинска практика, за това как се подминават симптоми и не се назначава подходящо лечение. Разбира се, в никакъв случай няма да стане така, че лекарят да отиде при семейството и да каже, ми в този случай не се справихме, не успяхме навременно да подходим към правилното лечение на вашата съпруга или майка. So over a 6-year period, we've tested nearly 3,000 patients, and in coming to the emergency room, we're finding around 32% or less than 350 and are symptomatic. So these patients should be treated. За едно 6-годишно ретроспективно изследване, което проведахме с приблизително 3000 пациенти през нашето отделение, открихме, че 32% от пациентите са показали стойност под 350 пикограма на милилитър, но и не са получили съответната диагноза и са останали нелекувани. And to give you an example, a 30-year-old female came in with weakness, fatigue. She was on depression medications, convinced the ER physician to test her. Her score was a 5. She came back deficient. She wasn't anemic or macrocytic, but she proved to have a B12 deficiency at 144. Ето един пример от това изследване. 30-годишна жена с оплаквания от падналост и умора, която също така има заболяване, установена депресия, приемала е лекарства. Успява да убеди своя лекар да и направи тест за дефицит на витамин B12. Нейният резултат се връща 144, което оказва дефицита, а пък резултатът и по скалата за дефицит на кобаламин е 5. And one other case, we have multiple cases, but we'll share one more. A 78-year-old male was transferred from a nursing home to the emergency department because he was acting more aggressive, had mental status changes. He had a history of Alzheimer's, was on a dementia drug, numerous medications. He was anemic, but he was not macrocytic. I convinced the emergency room doctor to test him. He said, oh, he's got Alzheimer's. What do you want to test him for? Well, he proved to be deficient. His B12 was 160, and his methylmalonic acid and homocysteine was elevated. So the question is, did he have dementia because chronic untreated B12 deficiency? You can only diagnose Alzheimer's after a patient dies and they do an autopsy of the brain. This is why we have to aggressively treat patients who are older, especially with any kind of forgetfulness or dementia. We should really pre-treat them.
Друг един такъв пример от нашето 6-годишно проучване е на 78-годишен мъж, който бива прехвърлен от старчески дом в нашето спешно отделение заради агресивно поведение и изменение на психичния статус. Той също така страда от Алцхаймер и деменция, но няма кръвна картина, която да оказва макроцитоза и лекарите не смятат, че е необходимо да правят изследване на дефицит на витамин B12. Успяваме да ги убедим обаче. Прави се такъв тест, резултата се връща на 160 пикограма на милилитър, а също така се установява в кръвта силно завишени нива на метилмалоновата киселина и на хомоцистеина. И сега въпросът седи дали пък не е развил деменция именно заради хроничния и тежък дефицит на витамин B12. Много често Алцхаймера като заболяване се установява едва след като пациента почине и му бъде извършена аутопсия. И именно това е причината, поради която трябва да се администрира агресивна превентивна терапия при по-възрастните пациенти. And this patient was on 3 different expensive psychiatric drugs and a dementia drug when all he needed was B12. И този пациент е получавал терапия с 3 различни вида лекарства, при това много скъпи лекарства за психичното си заболяване, а от друга страна и лекарства за деменцията, но като единственото необходимо нещо е било терапия за витамин B12. So in conclusion, untreated B12 deficiency causes fall-related trauma, psychiatric illness, cognitive changes or dementia, neurologic injury which can lead to disability, chronic anemia, vascular occlusions, intellectual disabilities in children, use of other costly prescriptions and treatments and costly tests, debilitating health, hospitalization, rehabilitation, nursing home placement, poor outcomes, premature death, and malpractice. И така, нелекуван дефицита на витамин B12 може да доведе до различни травми вследствие падане или пък до психиатрично заболяване, до когнитивни нарушения или пък деменция, до влошено неврологично състояние, до нервни болести, увреждания вследствие на това, до хронична анемия или съдова оклузия. Също така при децата то може да причини интелектуални затруднения или увреждания, налага употребата на скъпи медикаменти, дълги терапии или пък скъпоструващи терапии, води до много влошено здраве на пациентите, до последваща и необходима хоспитализация, рехабилитация или пък настаняването им в дом за социални грижи или хоспис. В крайна сметка води до слаби резултати от лечението или пък преждевременна смърт и не на последно място представлява нарушение на етиката при лекарските практики. Can you imagine that there are many middle-aged adults that are misdiagnosed, or young adults, and if you were to put that pathology on an older adult, we just go, well, you know, you're old, you should be wobbly, you should be falling, you should be forgetful and depressed and getting dementia. Not every patient has a B12 deficiency, but we know, and being conservative, 20% of patients are walking around that could have been helped. If you wait too long, there's a critical opportunity to treat B12 deficiency, or you're not going to be able to reverse the effects because of the demyelination and the small infarcts in the brain, etc. Можете ли да си представите, че около нас се разхождат много хора на средна възраст, а също така и млади хора, на които биват поставени погрешно различни диагнози? Защото ако при по-възрастното население можем да кажем, ами да, нормално е така да забравиш, ти си възрастен или пък да нямаш добър баланс, или пък походката да не е много сигурна, или пък да има признаци на депресия, то от дефицит на витамин B12 страдат и много хора на много по-млада възраст. Разбира се, не всеки пациент с такива признаци и симптоми има дефицит на B12 и това да е причината за неговата симптоматика, но все пак при условие, че знаем, че има едни 20% от населението с такъв дефицит, да подхождаме консервативно, като не ги изследваме,
а в същото време можем да им помогнем, е несериозно. Не бива да се чака твърде дълго, защото има един доста ограничен прозорец от време, в който признаците и симптомите на дефицита могат да се повлияят успешно и да бъдат техния ход да бъде обърнат. В случая с деменция или други неврологични симптоми, този прозорец е много малък. We are wasting billions of healthcare costs by not identifying treating B12 deficiency in every country, perhaps in smaller country, millions, but huge amounts of money. Харчим милиарди долари да лекуваме погрешни диагнози и в случай, че дефицита на витамин B12 не бъде правилно идентифициран. Може би и това се случва във всяка държава, може би поради размера на държавата парите да не са милиарди, а да са милиони, но го има повсеместно. I did a small cost-effective section for physicians to give them incentive to test patients how we're wasting money, so we can go through these quickly. This slide is showing you the cost of dementia drugs. Very expensive. Направих една кратка справка, която да показвам пред лекарите, да им покажа в ценово отношение колко по-икономично, колко по-изгодно е да се търси и лекува дефицита на витамин B12, вместо да се предписват скъпоструващи медикаменти. И ето в този случай едно сравнително изследване на цената, едно сравнение с това колко струва лечението при падане на един човек. Cost of nursing home care is very expensive per year if you're injured or have dementia. Ако пациентът има деменция или пък има травма следствие на падане, престоя му в болнично заведение, санаториум или дом за грижи също е скъпоструващо. These are the cost of psychiatric or antidepressant drugs, so we're spending a huge amount of money on mental illness when we know B12 deficiency commonly causes mental illness, psychiatric disorders, or depression. А тук има една таблица, в която са показани цените на различните антипсихотици и антидепресанти, с които се лекуват съответните заболявания. И това са наистина огромни суми, които се харчат, при положение, че знаем, че дефицита на витамин B12 също показва много често такава симптоматика. Multiple sclerosis is a demyelinating disorder, so is untreated B12 deficiency. I was amazed at the cost. The 3 top multiple sclerosis drugs that we use to treat it cost over $60,000 per year. What if some of these patients had B12 deficiency? Лекарствата, с които се лекува множествената склероза, тъй като тя причинява демиелинизация на нервните клетки, каквото прави дефицита на витамин B12, т.е. симптоматиката, проявлението на двете болести е много сходно. Та при множествената склероза трите най-често употребявани лекарства струват над $60,000 на година. Значи представете си колко голяма е разликата с цената на терапията при дефицит на витамин B12. And doctors don't think it's cost effective to screen patients for B12 deficiency, which nothing could be further from the truth. Costs maybe tops $250, $300 to do all 3 tests. Пък ако си спомняте, основният аргумент на лекарите да не правят тест за дефицит на витамин B12 е, че е икономически неоправдано и спорно да се правят такива тестове. Колко би струвало да се правят тестове на тези пациенти? Най-много $250-300, което сравнено с огромните суми, с които се лекува, например, множествената склероза, е абсурдно. And many patients can have just a serum B12 test, but we need to update that range up it to 350. You're under 400, you need to start taking B12. Много от пациентите вече имат изследвани и серумни нива на витамин B12, но както казах, трябва да се актуализират референтните стойности, така че да оказват дефицит, когато стойностите са под 400 пикограма на милилитър. I can walk into any assisted living or older adult homes and test patients and find B12 deficiency. I told you that in a previous lecture. And we did that in 2007. We went to one of our local community assisted living centers and we tested
the methylmalonic acid in their urine. So it was non-invasive, you don't have to draw blood. And of 87 seniors who wanted to be tested, 19% came back deficient. Ако сега с вас отидем в който е дом за социални грижи или дом за възрастни хора и изследваме хората там, със сигурност ще установим дефицит на витамин B12. Това ние го направихме през 2007 година. Отидахме в един местен дом за възрастни хора, където изследвахме по неинвазивен начин, именно през урината, метилмалоновата киселина в 87 респондента. Това са хората, които се съгласиха да участват в изследването, и 19% от тях изследванията показаха, че наистина има дефицит на витамин B12. Remember the case earlier in the presentation of the 27-year-old male who had a severe B12 deficiency that had the heart attack and the pulmonary embolisms. Can you imagine the cost of his admission? And then he also went to rehabilitation. His bill was over $100,000 because nobody understood B12 deficiency of the physicians he encountered. Спомните ли си онзи случай, за който говорихме по време на предишната презентация, за онзи 27 годишен мъж, който претърпял сърдечен удар, освен това белодробна емболия? Какви са били разходите за неговия болничен престой, също така и за рехабилитацията му? Над $100,000, които лесно можеха да бъдат спестени, ако бяха направили необходимите тестове на време. I'll show you this case, and we're going to go through the whole. She's 25. This was reported in a journal. She was misdiagnosed chronically, used a cane, then a walker, couldn't stand. They diagnosed her, and she's crippled. She's wheelchair bound at the age of 25 because all the doctors who worked her up thought she had multiple sclerosis. She had a severe B12 deficiency. They even did a bone marrow and proved it. Ето един случай на такава погрешна диагноз, 25-годишна жена, която постепенно губи способността си да ходи. Първо ходи с бастун, после с проходилка, след това бива прикована към инвалидна количка. Можете ли да си поставите 25-годишна жена в инвалидна количка, и то поради простата причина, че докторите, които са лекували, не са изследвали на време за дефицит на витамин B12. Вместо това всички са изследвали вместо това се поставя диагноза за множествена склероза. Това, което е можело да бъде направено, е да и се предпише лечение с витамин B12. And there are thousands of cases reported in medical journals for 50, 60 years, and each month there's more and more cases. For every physician that takes the time to publish a case study, how many other physicians are out there that are seeing patients on a regular basis? So it's more than what we think. I could give you hundreds and hundreds of cases, but this is just giving you a small glimpse. And working in the emergency department, we see this all day long. Има хиляди случаи, които постъпват в кабинетите, консултативните центрове по целия свят. През последните 50-60 години тези случаи нееднократно биват описвани в различните журнали, списания и периодични издания. И ако един лекар си направи труда и публикува статия за един случай от практиката, има десетки, стотици други, които ежедневно приемат такива пациенти с оплаквания, възможна диагноза на дефицит. През нашето отделение, тъй като сме спешно отделение, преминават десетки такива. Но аз ви давам само няколко примера от една многобройна тълпа от хора, пациенти, които имат такива симптоми. It is well established in medical texts for 6 decades that B12 deficiency causes mood disturbances, peripheral neuropathy, mental illness, dementia, psychosis, optic atrophy, and subacute combined degeneration of the spinal cord. Повече от 60 години медицинската литература описва безспорни данни за това, че дефицита на витамин B12 причинява следните симптоми: афективни смущения, периферна невропатия, деменция, психоза, атрофия на зрителния нерв или по-остра комбинирана дегенерация на гръбначния мозък. Actually, in 1934, 3 Americans won the Nobel Prize in Medicine and Physiology for their life-saving discovery, which was cobalamin, or vitamin B12. Because before the 30s, people died from B12 deficiency. It attacked their nervous system, made them mental illness, dementia.
They would get severely anemic and they eventually died. This is serious, but somehow we've completely forgotten this disorder. Even though it's in every textbook in 2010, 2015, new articles, we're not practicing this piece of history that our bodies have to live. Също така искам да кажа, че през 1934 година трима лекари, американци, печелят Нобеловата награда за физиология и медицина, тъй като откриват витамин B12 кобаламин, защото преди това хората действително са умирали от този вид дефицит, защото той поразява нервната система на човека, причинява деменция, причинява много тежка анемия, от която хората последствие могат да умрат. Така че проблемът е наистина много сериозен. Описан е във всякаква медицинска литература, във всеки учебник по медицина. Непрекъснато се публикуват нови статии. 2005 година и ново изследване, 2015 година хората четат, но поради някаква причина напълно се игнорира. In the 40s, 1950s, 60s, B12 was big because it was saving lives. Starting in the late 70s, 80s, 90s, with all the new pharmaceutical drugs, we've forgotten about B12. And this is why we have a problem. We have to re-educate physicians. През 40-те, 50-те и 60-те години все пак витамин B12 е нашумяла тема и на проблемите се обръща внимание, но през 70-те, 80-те и 90-те години с навлизането на новите фармацевтични продукти, той започва да отшумява и да бъде изместван от сцената, т.е. налага се едно ново просвещаване на медицинската общност за този тип проблеми. In America, we have an organization called the Centers of Disease Control, and they admit this in their website under B12 deficiency. They admit it is critical to diagnose patients early, since neurological manifestations may be irreversible if treatment is initiated too late. В Америка имаме един център за контрол на заболяванията и в тяхната публикация, в техния журнал, те казват буквално следното, цитирам: от съществена важност е пациентите да се диагностицират на ранен етап, тъй като неврологичните проявления могат да се окажат необратими, ако лечението започне твърде късно. They also admit that the cutoff level for B12 is too low, so they're admitting that 200 is too low and even 300. They know there's a problem, and they state the risk of damage to the brain and nervous system may commonly occur before most physicians are likely to consider B12 concentrations deficient. Освен това, твърдят, че трябва да се актуализират нормите за дефицит на B12 и смятат, че норма от 200 или 300 е прекалено ниска и казват, че обичайно рискът от увреждане на мозъка и нервната система възниква преди повечето лекари дори да допуснат, че концентрациите на B12 се равняват на дефицит. They also state the goal is to identify it in a preclinical state to prevent complications. Освен това казват, че целта е да се установи дефицитът в доклинична фаза, за да се предотвратят усложненията. They state complications develop over time, can be severe and life-threatening. Казва се също, че усложненията, които се развиват във времето, могат да бъдат тежки и животозастрашаващи. They state the window of opportunity to initiate treatment to reverse or minimize complications is small. Настояват също, че времето, с което разполагаме, за да се обърне посоката на процеса или да се сведат симптомите до минимум, е много кратко, относително кратко. They admit to the problem, but there is a complete failure in America and in every country to address B12 deficiency, to educate new physicians, to re-educate existing physicians and the public. There is no awareness campaign. Проблемът се признава и е формулиран, но в Америка се отбелязва един провал за
просвещаване както на новопостъпилите лекари, така и на действащите практикуващи лекари или пък на широката общественост. Няма кампания за повишаване на съзнанието. We know vitamin B12 deficiency causes mental illness, suicide ideations, homicidal psychosis. We have to answer a question that deserves research. Does low B12 or deficiency play a role in violence and mass shootings? Знаем, че дефицитът на витамин B12 причинява психиатрични симптоми, също така мисли за убийство и самоубийство, психози и се налага да си отговорим на въпроса дали пък ниските нива на витамин B12 не играят роля в престъпления, които са свързани с стрелба на обществени места. I gave you a case earlier of a 33-year-old male that was abusing nitrous oxide that thought he needed to kill his current wife because he was severely psychotic from B12 deficiency. Дадох ви пример по-рано с млад мъж на възраст 33 години, който злоупотребява с азотен окис и смята, че трябва да убие сегашната си съпруга, тъй като има психози вследствие на дефицит на витамин B12. Last year in March, we had a patient like this. He was 19 years old, had bipolar anxiety disorder, was placed on mental illness drugs. He was seen by the psychiatric team and then discharged home. Came back a week later, Dr. Stewart was working and he tests his patients who are symptomatic for B12 deficiency. When he came back in the second time, he was violent. He threatened to kill himself. He was suicidal. He wanted to kill his parents. And he purchased a gun and got a license for the gun, which is another problem. But he was brought in by the police. Dr. Stewart tested the patient. He was not anemic, was not macrocytic, had been to different psychiatric institutions. His alcohol screen was negative, his drug screen was negative, but his B12 was low, 178, homocysteine extremely elevated, should be less than 15, his was 183, proving he had a B12 deficiency causing his psychosis. И така този младеж постъпва с биполярно тревожно разстройство, посещава терапевт, назначени са му лекарства за психични заболявания и психиатрите го преглеждат и го изписват да си отиде вкъщи. След 2 седмици той отново постъпва, доведен е от полицията в изключително агресивно състояние, с намерение да убие родителите си, закупил е пистолет и в този момент е дежурен доктор Стюарт, който изследва пациента. Установява се, че той злоупотребява с азотен двуокис, но се установява дефицит на B12. Всичките му останали показатели са в норма. Тест за наркотици, тест за алкохол са отрицателни и се установява, че B12 е в норма, в границите на дефицита 178 и хомоцистинът е изключително висок при норма 15, т.е. 183. The police reported that there were nitrous oxide canisters around his apartment, and when they questioned him, he did admit to using nitrous oxide. Полицията признава, че е видяла опаковки, контейнери от азотен окис около апартамента му и когато е бил разпитан, той признава, че злоупотребява с тази субстанция. His last psychiatric admission, this should have been picked up. Someone should have screened him. So can you imagine how many patients are in psychiatric institutions from nitrous oxide, but other reasons for B12 deficiency? So it is a problem. Тоест, трябвало още от самото начало да се предприемат такива изследвания, вместо да бъде подминат пациента, но вие представяте ли си колко много други пациенти са в институциите поради такъв тип злоупотреба и поради редица други причини? So it is our ethical obligation and responsibility. What the mind does not know, the eyes do not see, is a warning that cannot be taken lightly.
Така че наша отговорност и морално задължение е това, което не можем да прозрем с ума и с очите си, да го възприемем като предупреждение, което не може с лека ръка да се подмине. Failure to recognize B12 deficiency as the etiology of mental illness, cognitive decline or dementia, fall-related trauma, developmental delay or intellectual disabilities in children represents significant extremes of deviation from the Hippocratic Oath, first do no harm. Невъзможността или отказът да се лекува дефицитът на витамин B12 причинява всички тези симптоми, които са изброени на слайда и вече неколкократно бяха повторени в презентацията, но освен това представлява и съществено нарушение на Хипократовата клетва. This is a failure to follow the Hippocratic Oath, first do no harm. This is a 54-year-old male that has a PEG tube to feed him, a PICC line to give him intravenous medications and fluids and food. He is incontinent in a diaper. Това е пример за нарушаване на Хипократовата клетва, 54 годишен лекар, който е докаран до жалко и безпомощно състояние с вливания, за да може да поема храна и течности. Той е с памперси, защото се изпуска. He was misdiagnosed. He was proven to have a severe B12 deficiency. He was diagnosed with a rare neurological disorder that they couldn't figure out, and they basically told this patient and the family they should put him into hospice. He just progressively got worse and worse. Поставена му е погрешна диагноза с рядко неврологично заболяване и като цяло лекарите съветват пациента и семейството му да го настанят в хоспис, защото болестта ще прогресира към влошаване. This patient actually is a physician. He was a pediatrician, so he was a doctor himself and kind of felt, God, I should have known this myself. But he went to other doctors, and when you're the patient, you should be the doctor to yourself. But this is to show you that B12 deficiency strikes any age, both genders, all races, and all social classes. Този човек самият е лекар, той е бил педиатър и разбира се, това е една самозаблуда, че лекарите сами могат да диагностицират и да лекуват себе си, но това пък показва също, че дефицитът може да порази всички слоеве от населението, независимо от раса, социален статус или пък възрастова група. He has subacute combined degeneration of the spinal cord, and his balance is forever going to be off. He will not be able to walk like you or I or run. He was wheelchair bound, but with extensive physical therapy, he was lucky. He can use forearm crutches to ambulate and is no longer in the wheelchair. Той има субостна дегенерация на гръбначния мозък, така че неговата способност да ходи и да се движи вече е изключително затруднена, но благодарение на терапия все пак, тъй като е бил в инвалидна количка, може да се придвижва с патерици към момента. This is a little video. They couldn't get it to work on here, but this shows him after extensive therapy. He uses these forearm crutches to walk, but without them he would fall. He's lucky that he's able to walk like this. Many patients are wheelchair bound and can no longer ambulate. Това е видео, което не можа да се прожектира на екрана, но показва как той с помощта на патерици може да се придвижва след шокова терапия. Това е късмет от негова страна, тъй като много пациенти не могат да се възстановят до този етап и се остават в инвалидната количка. So we need a call for action. We have to raise awareness, educate, identify patients early, test symptomatic and at-risk patients, develop protocols for a new serum B12 range, treat patients in the gray zone. What that means is patients between 200 and 400, we need to give them B12. Enlist help, create B12 Awareness Month, which in America we have designated as September as B12 Awareness Month. And we need to work with other countries and create worldwide B12 Awareness Day.
So we are so happy that Bulgaria is interested in this subject to help the health of your people, let alone save great healthcare costs. И това представлява един призив за действие, за кампании за повишаване на осведомеността, подкрепа, ранно установяване, изследване на пациенти с характерните симптоми, разработване на протоколи и на нови правови стойности, изследване и лечение на пациентите в сивата зона. Това ще рече с резултати от изследванията между 200 и 400 на тях трябва да се администрира. B12 също така организиране на месец за диагностика и изследване на B12 в Съединените щати. Ние приехме този месец да бъде септември и съвместно с други държави постепенно да отбележим един световен ден на осведомеността за B12. Много се радваме, че България споделя нашата инициатива и вие сте се загрижили за здравето на вашата общественост. So re-educating the healthcare community and physicians and the public is key. От съществена важност е да се проведе просветна дейност сред лекарите и широката общественост. And this last 6 slides, it's going to go fast. This is for doctors. И през тези последни 6 слайда набързо ще преминем. Те са за лекари. The next time a patient presents with Следващия път, когато при вас влезе пациент с следните симптоми: dementia, деменция, mental status changes, изменение в психиатричния статус, gait or balance problems, проблеми с равновесието в ходенето, neurological manifestations, неврологични смущения, fall-related trauma, травми след падания, GI disease such as Crohn's or celiac disease, гастроинтестинални заболявания, като например болест на Крон или целиакия, depression, psychosis, депресия, психоза, suicidal or homicidal ideations, помисли за убийство, самоубийство, eating disorders, bulimia, anorexia, or a vegan or vegetarian diet, хранителни разстройства, булимия, анорексия, вегетарианска или веганска диета, developmental delay or failure to thrive, забавено развитие или ненаддаване на тегло и ръст. Test them. Изследвайте ги. Thank you for your attention. I apologize for the long delay of interpreting. Thank you for your patience. Въпроси, ако имате, ще се приемат. Има микрофони по средата на пътеките между столовете. Използвайте ги, за да задавате въпросите. Здравейте. Почитаеми дами, казвам се Стоян Павловски, 72 годишен съм пенсионер. От около 2 месеца разполагам с вашата книга, а сега имам удоволствието да слушам и лично вас, но слушайки ви, оставам с впечатлението, че вие коментирате и обсъждате конкретно моето здравословно състояние. Имам болести на сърцето, неинсулиново зависим диабет, диабетна полиневропатия, отпадналост, неоправдана умора, умора при ходене, нощни изтърпвания на долните и горни крайници, мравучкания на ръцете и на краката, а да сея съм, забравям, преди точно 1 година прекарах мозъчен инфаркт. Моля ви за съвет, тъй като съм боледувал от злокачествено кръвно заболяване, болест на Ходжкин, който в момента е в ремисия, но от няколко месеца, т.е. от няколко години, установявам при изследване на витамин B12 и 7-8 години не съм го изследвал, че според лабораторията, където го изследвам, при най-ниско долно допустимо ниво за мъже
нормата е 160, не мога да кажа точно какво, но съм стигал до стойности 8,6, 9,6. Но в медицинската литература обикновено е записано и се препоръчва, че на пациенти, които са прекарали онкологични заболявания, да не се прилага, особено чрез инжекции витамин B12. Така, въпросът ми е към вас, след като съм, макар и в ремисия, прекарал онкологично заболяване, което е злокачествено, болест на кръвта, болест на почки, независимо, че е хронични, мога ли сега, след като тези ниски стойности достигат почти до нулеви, може да се каже, да прилагам това лечение и как да го прилагам? Инжекционно или чрез капчета? Благодаря ви. So yes, you are very high risk for B12 deficiency. Да, действително при вас риска за дефицит на витамин B12 е много висок. And you are very symptomatic of B12 deficiency, which you've figured out from the presentation. You need to have your doctor test you, and if he doesn't feel comfortable, he could do the methylmalonic acid and homocysteine to prove it. Regardless, they should be giving you a therapeutic trial and you need to be treated. Giving B12 in cancer patients does not make your cancer worse. When patients have chemotherapy or radiation, we are now giving them high doses of IV infusion of vitamins. It doesn't have a lot of B12, at least it's some. It's not going to make your cancer worse. Patients who have underlying liver disease, they can have fictitiously elevated B12 levels because it gets trapped in the liver, and there's 3 proteins that report out the serum B12. So it's fictitious. You are a candidate for B12. It's not going to make your cancer worse. You're going to have debilitating effects from B12 deficiency. They should be giving you B12. You have to have it to survive. Точно така, при вас присъства напълно картината за дефицит на витамин B12. Заради това трябва да настоявате да ви се правят тест, ако вашия личен лекар не се чувства комфортно, ако изследва само серумните нива на витамин B12 в кръвта ви, нека направи един тест на метилмалоновата киселина, също така и на нивата на хомоцистеина. Без значение от какво заболяване страдате, трябва да ви се приложи терапия, защото имайте предвид злокачественото заболяване, от което страдате или сте страдали по-настоящем в ремисия, не се повлиява от терапията с витамин B12. Напротив, на онкоболни пациенти ние в нашето болнично заведение прилагаме точно такава терапия с витамин B12 интравенозна в високи дози и по никакъв начин не се отразява негативно на тяхното лечение, не се влошава онкологичното заболяване, не се променя картината. Понякога, когато има заболяване чернодробно, например, възможно е съвсем заблуждаващо нивата на витамин B12 да са измамно високи, защото, както казахме, той бива в капан оставен в черния дроб, не може да бъде правилно метаболизиран и добре вие да получите навременна и подходяща терапия с витамин B12, тъй като не лекуван този дефицит може да доведе до много тежки увреждания. There was also a recent report in the last 2 years that kind of confused the public, and then media who reports on medical subjects kind of tainted the article. What they find is people who get their serum B12 tested, if yours comes back and you're not on B12 supplements real high, like say 1,000, 1,200, and you're going, wow, it's huge, I don't take B12, that can be indicative of liver disease or could be cancer. And they took that information saying, oh, having high B12 in your serum means you're going to get cancer. So there was a big flurry of articles that kind of twisted what was meant by that. There are many patients who
are cancer patients that take injectable B12. In fact, Dr. Stewart's father had esophageal cancer of the esophagus. And he had surgery where they resected it, and they took out part of his stomach. And he was treated with chemotherapy, radiation, and because of that surgery, he's going to be low on B12. So we've been giving him injections now for 3 years. He's in remission. He gets them every 2 weeks because he needs it. It's not going to cause him cancer. Lymphoma, you can have elevated B12. So if you're in a low range, you need it, and you're getting signs and symptoms. So talk to your doctor. They should give you a therapeutic trial, and you need to be treated, period. I've seen people with lymphoma where they say, oh, it's a cancer, you don't have B12. No. Едно скорошно проучване, което така много обърква широката общественост поради двусмислената интерпретация, която му предаваха медиите, които отразяват медицински събития, показа, че хора, които си правят изследвания на кръвта и стойностите на витамин B12 се връщат много. Има хора, които показват много високи стойности на витамин B12, да речем над 1800-1000 единици в кръвта, и смятат, че при тях няма необходимост да се приема като добавка, хранителна добавка или по друг начин този витамин, тъй като те не са в дефицит. Показва, че всъщност някои от тези пациенти страдат от чернодробно заболяване. Изкривяването, медийното изкривяване стана така, защото медиите решиха, че всеки, който има завишени стойности на витамина, може да развие или пък е развил чернодробно заболяване или онкологично заболяване, което доста обърква широката общественост и съвсем не е вярно. Има много пациенти с онкологични заболявания, които са на инжекционна терапия на витамин B12. Например, бащата на доктор Стюарт преди няколко години претърпя операция поради онкологично заболяване на хранопровода и този направи се резекция на тумора. Беше отстранен част от стомаха, поради което, както казахме, тогава настъпва дефицит на витамин B12, тъй като той не може да се усвоява по правилен начин. Той премина през химиотерапия, през лъчетерапия, вследствие на което се разви дефицит на витамин B12, неговите нива бяха много ниски и ние вече 3 години правим инжекции с витамин B12 всеки 2 седмици. Той е в ремисия от онкологичното си заболяване, така че мога да кажа, че приема на витамин B12 по никакъв начин не причинява и не усложнява онкологичната картина. При лимфом, като вашето заболяване, вие определено показвате симптоматиката, която налага лечение с витамин B12. Обърнете се към вашия лекар и поискайте подходящото лечение. Здравейте! Първо искам да изразя възхищението си към делото на вашия живот. Въпросът ми след това, искам да ви питам, следствие на дълго приемане, може би около половин година, нивата на B12 са ми към 1600. В момента доктор ме посъветва да преустановя приема на B12, но неврологичните ми проблеми се появяват от време на време. След като въпреки неговата забрана аз използвам B12, се чувствам по-добре. Въпросът ми е, продължавам въпреки високите стойности да ги ползвам, може ли да бъде предозиран B12 и също така, понеже разполагам с ампули хидроксиколобамин и метилколобамин, коя от двете е предпочитаната форма? Случай, благодаря. When a person is treated with vitamin B12 injectable, your serum B12 should be over 1,000, could be over 2,000. That's treatment, and that's the common mistake physicians make. So it's normal for your B12 to be that high. Mine's probably 2,500. That's the way it is. B12 is water soluble and it's non-toxic. You can't overdose on B12. And to give you an example, hydroxycobalamin is one form of B12 that we use injectable. There's a condition called cyanide poisoning.
cyanide poisoning from farms or someone trying to murder their spouse. And the antidote for that is hydroxycobalamin in an IV infusion, 5 grams, which is 5,000 times the amount of one injection. And we give that through the vein over 10 minutes. And you can repeat that dose in 10 minutes for cyanide poisoning. That's to show you the safety, and we use that because what it does is the cyanide, the hydroxycobalamin binds to the cyanide, it makes cyanocobalamin, and the patient excretes it out. But that's to show you the safety of B12. You cannot overdose it. Разбира се, при вас става дума за терапия и това е редовна грешка на лекарите. Стойностите са много високи. Говорим за стойности над 1000, между 1000 и 2000. Моите, например, могат да стигнат и до 2500. Тоест, това са стойности при активна терапия и те нормално е да бъдат такива. По отношение на токсичността, витамин B12 е водно разтворим, т.е. той не е токсичен, защото тялото изхвърля излишъка. И да ви дам пример с хидроксикобаламин, който се приема инжекционно. Има така наречените примери с цианидно отравяне, има такива случаи на убийства в историята. Антидотът за такъв тип отравяне е хидроксикобаламин, който се приема в доза 5 грама. Това са 5000. Това е 5000 пъти по-голяма доза от дозата на едно инжекционно приложение и се влива интравенозно. Тоест през 10 минути. Това означава, че след 10 минути лекарите могат да повторят вливането. И причината за този тип антидот, т.е. такъв тип реакция се осъществява, че хидроксикобаламинът се трансформира в цианокобаламин и се изхвърля от организма. Това е само за да ви дадем пример с нетоксичността и с това, че не може да се предозира витамин B12. To also give you an example, my elderly aunt is going to be turning 89 next month. She's on a blood thinner called Coumadin or warfarin. It's a drug that you have to be careful with other medications. She was B12 deficient when she was 75. So she's been on B12 injections now for 14 years. I give her a hydroxycobalamin injection every 2 weeks. Never changes her INR levels for her Coumadin. And she's doing well. But her doctor occasionally will test her B12 and keeps telling, oh, you got to get off the B12. And so now she doesn't even tell her that she's on it, and she wants to hide it from her because she knows she needs it and she wants to, you know, be nice to her doctor, but she gets kind of nervous. But that's just to show you, we have extended her life by giving her B12. And her level is probably 2,000, so be it. That's normal. You have to remember, the serum B12, there's 3 proteins, transphospholamin 1, 2, and 3. 1 and 3 are analogs. They do nothing in the body. Number 2 is the transport protein, and that's only 20%. It's fine. You can have high B12. You can be like me. Да ви дам и още един пример. Моята Леля, която в момента на 89 години е на противосъсиващи лекарства. Тя е с дефицит на витамин B12 или с ниски стойности от 75 годишна възраст и е на инжекционно приложение от 14 години. Аз лично и го поставям. Като това изобщо не влияе на кръвната картина на нейните резултати. Тя е на инжекционна на хидроксикобаламин на всеки 2 седмици. Лекарката й беше притеснена по едно време от нивата на витамин B12 в кръвта и каза, ти трябва да го спреш това, защото стойностите са много високи.
по-високи, примерно над 2000, и тя, понеже започват да се появяват отново някои симптоми, решава, че трябва да продължи терапията с витамин B12, започва да се крие от лекуващата си лекарка, да не я притеснява, тя иска да се държи добре с лекарката, което ни се отдава, така че тайно, скришно от лекарката, тя продължава да приема витамин B12 и когато има такава инжекционна терапия, нормалните стойности са 2000 или повече. Нека да не забравим, че серумният витамин B12 всъщност се транспортира от транскобаламин, който съществува в 3 варианта. 1, 2 и 3. 1 и 3 не правят нищо. Единствено транскобаламин 2 е активната форма, която осъществява тази функция. Тя е само 20%. Тоест, бъдете си с високи стойности на витамин B12, като мен, примерно аз съм с 2500, няма никакъв проблем. Не е свръхдоза. Your second question is that I prefer hydroxycobalamin for a couple of reasons. We use, or physicians use, hydroxycobalamin in children who have inborn errors of B12 metabolism. And what that is a genetic disorder that they find it in infancy, as like neonates in the first 3-4 months of life. If they do not get injectable B12, the child will die. Or if you don't treat them in time, they have severe neurological and intellectual disabilities. They use in those particular inborn errors hydroxycobalamin, never cyanocobalamin, because they have a genetic defect that they can't decyanate the B12. So they use it successfully in those children, and it's easily converted to both active cobalamins, which is methyl B12 and adenosyl B12, easily converted. And hydroxycobalamin is cost effective and it's cheap. And an additional bonus, it's made by a pharmaceutical company in a multi-vial, 30 cc's, and you have to be careful. There's a lot of compounding pharmacies making B12. You have to be careful of the sterility. There was an incident in America where they weren't being sterile. They were causing some neurological disorders from a bacterium. So, cost-effective, it converts to both forms, it's cheap, it's available, and it's made by a reputable company. And usually pharmaceuticals are expensive. So that's what I use. It's a win-win. И на втория ми въпрос, аз лично предпочитам хидроксикобаламин, защото това е форма, която при деца в ранната възраст на развитие, дори до отровно развитие, са открити генетични вродени смущения в метаболизма и те не могат да усвояват кобаламина под никаква друга форма. Тоест това е проявление или смущение в метаболизма, при което през първите 3 или 4 месеца от живота на новороденото то трябва да бъде инжектирано. В противен случай ще умре или ще развие сериозни неврологични или интелектуални смущения. От друга страна се установява, че при такива вродени заболявания и вродени мутации цианкобаламина не може да бъде усвояван, докато хидроксикобаламина лесно се трансформира и към двата други варианта, т.е. той може лесно да се преобразува. Това е метил B12 и аденозин B12. Трябва да внимавате от кого си купувате препарата. Аз лично предпочитам медицински, фармацевтични компании, които са с добра репутация, така или иначе всички форми са достатъчно ефтини, но имаше проблеми в Съединените щати с други форми, които се предлагаха в опаковки и флакони, с които имаше проблем с стерилността и се причиняваха определени психологични и неврологични смущения поради наличието на определена бактерия. Така че
Това е подходящия препарат, той е евтин, лесно се преобразува и освен това е от престижна фармацевтична компания, така че всички печелят. Добър вечер. Само да кажа, това е последния въпрос, моля да бъдете кратка. Сали е пред вас повече от 3 часа и само да кажа, вие всички имате, ако нямате си вземете тази брошура. Тук има един сайт, ВИТАМИН B12. Сали е тук до 4. Ние се наемаме всеки въпрос, който постъпи в сайта, да получи отговор лично от нея, не да го интерпретирам аз или някой друг, ще ви бъде отговорен. Понеже повторението е момента на знанието, аз ще задам същия въпрос, който господинът зададе. Моя приятелка се лекуваше в Турция от Ходжкинс и на нея също и казаха, след като сме ви лекували, не приемайте нищо, което съдържа B12. Моля ви, как да разберем това противоречие в медицината и обикновените хора, как да го разберем това нещо? Можем да приемаме. Трябва чувствителните тестове метилмалонова киселина и хомоцистеин, защото това може да докаже, че имате дефицит, защото иначе може да имате повишени стойности на B12. Но трябва да се консултирате с своя лекуващ лекар, онколог и не трябва да приемате нищо на своя глава, трябва да работите заедно с лекарите. С тези два маркера може да докажете дефицит. Добър вечер. И това може да промени подхода на лекаря към пациента. Добър вечер. Може ли още един въпрос? Много Първо искам да ви поздравя за книгата и за вашата борба, благодарение на което аз също съм тук, мога да бъда тук. Въпросът ми е следния. Доколко има риск да се съвместява B12 с други лекарства и препарати? Има ли към някаква група лекарства някакъв риск и съвместяване? Аз конкретно, вие отговорихте отчасти на моя въпрос за разреждащите кръвта лекарства. Интересуват ме инсулини, лекарствата, които са за невропатия, които се дават на пациенти с невропатия, както и, да кажем, обезводняващите препарати и лекарства за кръвно налягане. Извинете ме, в този ред на мисли да допълни към витамин B17, който споменахте току-що за цианид. Кайси или ябки? То се допълва въпрос. She needs to prove it and not take B12 on her own, because maybe they can pull her off of some of these drugs. Even if they kept her on it, B12 is safe to take. Ако имате невропатия и вземате лекарства за диабет и невропатия, в този случай трябва да се изследвате с двата допълнителни маркера серумен B12, метилмалонова киселина и хомоцистеин, защото при установяване на дефицит, най-вероятно ще се установи дефицит, в този случай би могло да и употребявате такива медикаменти, би могло да се окаже, че могат да спрат част от тези медикаменти. Но при всички положения трябва да се докаже дефицит. Няма никакъв проблем да вървят едновременно и двете терапии. И медикаментите и B12. Да, благодаря ви. Дефицитът е доказан, просто се пият заедно. Явно няма риск.
Да, висок хомоцистеин и нисък B12. Но дали се съвместява? She still can take other drugs to see if it will help. That's probably what Тоест, вие имате установен дефицит и поради това, вероятно, имате невропатия. Майка ми е на 83 години и е с диабет на полиневропатия и си пие и лекарствата и пиеше и B12. Тя се подобри, че си нивата на B12. Но дали това може да и причини нещо страничен ефект да има? So the question was about the deficiency was proved, but the question was whether there were Кой е с дефицит? Майката ли е с дефицит? Her B12 deficiency went on too long, and that's why they're giving her other neuropathy drugs to help the neuropathy remain cured. Make sure she's on still frequent B12 injections. Injections they would put in pills, and how frequent are they giving injections? Ако майка има невропатия и тя паралелно провежда и двете терапии в един продължителен ход на времето, примерно, тя със сигурност трябва да поддържа и терапията с витамин B12. На колко време са инжекциите на майка? Не на инжекции, на подезичен в момента е всеки ден по 500 микрограма подезичен. Но си пие и другите лекарства, инсулини и така нататък. Results with injectable, but it's probably gone on too long to be permanent. She could have another reason for neuropathy combination, but it's safe to take B12 neuropathy drugs and insulin. Няма никакъв проблем да приемате витамин B12 с лекарства за невропатия и инсулин. Може би по-добрата форма е инжекционната и въпреки това няма никакъв риск да се прилагат двете терапии едновременно. Благодаря ви. Аз много ви благодаря на всички. Тук чухме за много дълголетници. Мен ми се иска и Сали да навърши поне 90. А затова тя трябва вече да отиде да се учи. Безкрайно се благодаря. Пишете в сайта, да се отговарят повече, никакви въпроси. Лека вечер ви така.